14 глава. Всички да си приготвят билетите. Джейн чува как острият глас на учителката пронизва съзнанието й. Вижда се на горната площадка на Южната гара сред голяма група деца, учители и неколци на родители доброволци. Изглеждат уморени след прекарания в музея на детето, в центъра на Бостън, след обед. Бързо преброява главите на 8-те деца, включително Емили, за които отговаря. Помнете, че прекачването е за всички, продължава учителката. Така че без блъскане и шум. Готови ли сме? Нисък, набит мъжага с оплешивяваща, наведена напред глава се втурва да си пробива път през децата. Като Мойсей, който разделя на две червено море, той ги разблъсква с ръце и върви напред. Едно момиченце се стълполява върху другарчето си, двете падат и се разревават. На друго, този път момченце, за малко не избива окото. Мъжът се движи така, сякаш цялото пространство трябва да е негово, никому не се извинява, напредва с локти през същисаните деца, а родителите и учителите стоят и гледат, обзети от безпомощност и гняв. Вече доближават изхода, когато го настига гласът на Джейн. Ей, ти! Изкрещява тя, втурва се след него, замахва с голямата си, тежка чанта като с бейсболна бухалка и я стоварва в тила му. Настъпва гробна тишина. Учителите и родителите доброволци стоят с зяпнала уста и разширени от изненада очи. Децата ужасени гледат Джейн. Може би се страхуват, мисли си тя. Мъжът се извръща. Изправя се пред нея. Кръвта нахлува в лицето й. По дяволите, казва си Джейн, той ще ме убие. Вместо това мъжагата, около 50 годишен, мускулест и грозен, само изкрещява. Какво те прихвана, ма? Ти луда ли си? После се обръща и избягва. Луда ли съм? Пита се Джейн. Защо все аз трябва да се намесвам? Никой друг не се опълчи. Никой не защити децата. Търси очите на останалите. Гледат я втренчено, почти безизразно, сякаш се боят с нещо да не я предизвикат. Само в погледа на една от майките, се чете одобрение. Дори Емили се е дръпнала, засрамена заради невъздърженото поведение на майка си. Какво има? Пита някой зад гърба й. Моля. Приливната вълна се стопи в нищото. Джейн бе сама с горчивата утайка на спомена. Обърна се. В очите на Паула имаше тревога. По същия начин я гледаха родителите и учителите от Арлингтънското частно училище. Мислиш ли, че съм луда? Попита тя. Паула бързо отстъпи назад. Преживявате труден период. Не това те питам. Мога да отговоря само така. И двете отбягваха погледите си. Хайде, Джейн, качвайте се да се прибираме. Не искам. Решителността в гласа и изненада и двете. Паула запремигва, сякаш очакваше Джейн да я удари. Не е ли точно това моят коронен номер, рече си Джейн. Избухвам и излагам живота си на опасност. Странно, че още съм жива. Истинско чудо е, че съпругът ми все още не ме е изпратил в съответното заведение. Не е проблем да бъда освидетелствана. Иначе спомените ми нямаше да бъдат такава кавалкада от избухвания. А може би те се опитват да ми подскажат нещо? Избирателността, с която подсъзнанието ми ги поднася, има някакъв смисъл. Но какъв? Може би тези спомени са само ордьовърът? Какво ли е тогава основното блюдо, специалитетът на заведението, крайният дискретно скриван продукт, който бутна в ръцете ми почти 10 000 долара, кървава рокля и празна глава? Толкова ли съм луда наистина? Искам да видя Майкъл. Доктор Уитакър ще се прибере за вечеря. Не, сега. Паула се опитваше да заведе Джейн до отворената кола. Докторът е много заед. Да не смятате, да му се увесите на врата, докато се занимава с пациентите си? Точно това искам. Не мисля, че е разумно. Закарай ме при мъжа ми. Заповяда Джейн. Моментално. Седна в автомобила и затръшна вратата. Държите се лекомислено, Паула се настани зад кормилото. Борбата с запалването започна отново. Това ми се отдава най-добре, безапелационно изтърси Джейн. Моля ви, там не се влиза. О, Джейн, ти ли си? Господи, не можах да те позная. Сестрата на регистратурата я гледаше през големите си очила. Прозрачните стъкла не можеха да скрият изумлението върху иначе безизразното й лице. Толкова ужасно ли изглеждам, помисли си Джейн. Опита се да се погледне в стъклото на картината, овесена над бюрото. Беше репродукция на Ренуар, две момичета, прегърнати до едно пяно. Рози, започна Джейн,
прочитайки името и върху картончето на престилката, на всяка цена трябва да говоря с съпруга си. Разбира се, само се преструваше, че я познава. Не би ли изчакала няколко минути? В момента има пациент. Той знае ли, че ще дойдеш? Лицето й подсказваше, че верният отговор е известен. Опитах се да ти кажа, Джейн. Долетя някъде отзад гласът на Паула. За Бога, тя още ли е тук? Тази жена никога ли не си дава отдих? Не ме очаква, изрече на глас Джейн, но съм сигурна, че ще ме приеме веднага, щом му кажете, че съм тук. Сестрата, чието пълно име беше Рози Фицгибънс, почука колебливо на вратата на вътрешния кабинет. После мушна глава през отвора така, че от чакалнята да не може да се види нищо. Не трябваше да идваме. Доктор Уитакър сигурно ще ми се сърди. О, я се разкарай. Едва чуто промърмори Джейн. Потърка главата си, беше много по-бистра от предишните дни. Остра кашлица привлече вниманието и към редицата столове отсреща. Жена с отчаян вид държеше в скута си малко, бледо и измъчено момиченце. То отказваше да играе с играчките, разпилени в краката й. Детето ту седавеше в пристъпи, ту протяжно хленчеше. Майката погледна часовника си. За да избегне погледа ми, мнително си рече Джейн. На стената, срещу нея висеше голям часовник с формата на Мики Маус. Под него се бе разположил мъж на средна възраст и малко момче с силно издадена заешка устна. Можеше да му бъде, както син, така и внук. За тези неща, напоследък, човек никога не може да е сигурен. Момчето играеше с няколко самолетчета, като използваше за писта краката на дядо си или баща си. Дали с някоя от тези играчки самолетчета не бяха отнесли част от черепа на Майкъл? Извинявай, приклекна до момчето тя. Може ли да хвърля едно око на реактивния? Хлапакът я погледна недоверчиво. Стисна играчката до гърдите си. Ще ти я върна веднага, обещавам. Дай самолета на госпожата, Стюарт, обади се мъжът. Момчето подаде играчката. Джейн го взе и опита на длан тежестта му. Изглеждаше доста лек. Беше ли възможно такъв безобиден предмет да предизвика рана с 40 шева? Затвори очи и се опита да си го представи как лети и се врязва в челото на съпруга й. Каква сила би трябвало да притежава онова дете? Джейн. Тя видя до себе си Майкъл. Подаде й ръка. Помогна й да стане. Стюарт бързо грабна от нея играчката. Ужасно съжалявам, доктор Уитакър. Тя настоя да дойдем. Няма нищо, Паула. Правилно си постъпила, Джейн. Добре ли си? Искам да поговорим, Майкъл, чу се да произнася тя. Добре, да поговорим, широко се усмихна той. Заповядай в кабинета ми. Внимателно я поведе. Отвътре излязоха млада жена и нейният малък син. Благодаря ви за всичко, което направихте, доктор Уитакър. Прошепна жената, ръкувайки се с него. За мен беше удоволствие. Грижете се добре за този юнак. От време на време се обаждайте да ме информирате как е. Повече няма да го преглеждате, така ли? В гласа на жената се долови разочарование. Само, ако възникне нещо неочаквано. Разбира се, звънете винаги, когато нещо ви притеснява. Жената се усмихна с благодарност и още веднъж му стисна ръката, преди да си тръгне. Паула, защо не отидеш да пиеш едно кафе, предложи Майкъл. Джейн едва сдържа порива си да го прегърне. Последва го в кабинета. Интериорът много напомняше този в дома им, подобна мека мебел от зелена кожа, голямо дъбово бюро, библиотеки и рафтове с книги. Бързо откри своя снимка, на видно място, както и една по-малка, на засмяната им с щърба усмивка дъщеричка. Искам да видя Емили, започна тя, когато Майкъл затвори вратата. Ще я видиш. Да, но скоро. Сега, веднага. Добре, скоро, кимна той. Но не сега, Джейн. Ти се съгласи, че ще е по-добре да поседи при родителите ми, докато възвърнеш паметта си. Тя се възвръща, бързо му разказа своето последно преживяване и споменът, споходил я пред училището. Джейн, тихо започна той, внимателно преценявайки думите си. Не ме разбирай погрешно. Чудесно е, че започваш да си спомняш. Но това е само началото. Предстои ти много дълъг път. Вярно е, вече сънува няколко неща. Все доста драматични инциденти. Случките от ежедневието обаче, още ти се губят. Смятам, че нито за теб, нито за Емили ще е от полза да се съберете точно сега. Струва ми се, че що ме зърна. Какво?
Ще си спомниш всичко, така ли? Джейн неуверено кимна. Наистина ли го мисли? Вероятността да си права е почти нищожна, осведоми я Майкъл. Иначе отдавна щеше да е станало. Спомените ти се връщат на приливи и отливи, малко по малко. Не казвам, че паметта ти няма да се върне. Просто процесът ще е продължителен. Пъзълът ще се сглобява парче по парче. Може би цели месеци. Попита тя, за да предотврати мисълта за още по-продължителен срок. Щом се налага, ще чакаме. Дори и месеци. Ами Емили. Джейн, наистина ли смяташ, че е разумно да те види в това състояние? Тя се отпусна в малкото кожено канапе до стената. Нямаше нужда да се оглежда. Знаеше какво има предвид съпруга ти. Тази сутрин се чувствам малко по-добре. Не си глътнах таблетките и смятам, че... Не си глътнала таблетките. Защо? Паула ли забрави да ти ги даде? Не, просто не ги взех. Скрих ги, докато я нямаше. Скри ги. Джейн, така ли постъпва човек, който иска да оздравее? От тях се чувствам по-зле. Майкъл нервно закрачи из кабинета. Наистина, Майкъл, напоследък се чувствам ужасно. Дори си мисля, че съм получила удар. Удар. Вече я гледаше като обезумяла. Или тези лекарства ми действат така. Може би съм алергична към тях, не знам. Сигурна съм в едно. Сутринта не ги взех и съм значително по-добре. Не чувствам главата си като бетонирана. Няма го и усещането, че ти говоря от единия край на дълъг тунел. Моля те, не ми се сърди. Той се отпусна до нея. Джейн, Джейн. Взе ръцете и в своите и продължи. Как бих могъл да ти се сърдя? И аз като теб съм изтормозен и объркан. Единственото, което искам, е да се оправиш. Имам нужда от своето семейство. Не мисли, че дъщеря ми не ми липсва. Какво ли не бих дал да сме отново заедно? И аз го искам. Всички да бъдем отново заедно. В такъв случай, трябва да спазваш инструкциите на доктор Мелов. Трябва да пиеш лекарствата си. Не може ли поне да опитам без тях? Ако се почувствам зле, ще започна пак да ги взимам, обещавам ти. Това означава още няколко безценни дни, загубени за всички нас. Тя не знаеше какво да отвърне. Безценни дни, да, въпросът е в каква посока. Извинявай, продължи Майкъл. Не искам да ти причинявам мъки. Ако смяташ, че лекарствата не ти понасят, ще поговоря с доктор Мелов. Може би ще ти предпише нещо друго. Струва ми се, сега е моментът да пробваме с хипноза. Ще се опитам да го уредя. На вратата плахо се почука. Да, отвърна той. Влезте. Рози Фицгибън смушна глава и попита. Господин Би и ти помоли да ви предам, че след 20 минути трябва да е на работа. Ако не можете да прегледате Стюарт сега, ще трябва да вземе нов час. Не е необходимо, изправи се Майкъл и приглади престилката си. Ще го приема веднага. Нали не възразяваш, Джейн? Тя бързо се изправи. Искаш да си тръгвам ли? Не, разбира се. Знаеш ли, мога да се измъкна за обяд. Така ще имаме време да продължим разговора. Изпрати я до чакалнята. Паула още я нямаше. Рози, ще се грижиш ли за жена ми, докато се върне госпожица Маринели? С удоволствие, доктор Уитакър. Доскоро, пошушна Майкъл, целуна Джейн по бузата и се оттегли в кабинета си, заедно с господин Бити и малкия Стюарт. Чаша кафе или нещо друго? Не, благодаря, Джейн проследи как Рози отиде до бюрото и седна на мястото си. Седни и се чувствай като у дома си. Джейн я послуша. Не се занимавай с мен. И без това си доста заета. Така е. Знаеш какво е при нас. Ти наистина ни липсваш. Кога се връщаш? Доколко е информирана тази жена, чудеше се Джейн. Още не знам. Майкъл каза, че си имала някакъв рядък вирус. Лекарите не са съвсем сигурни. И той така каза. Навярно изглеждам ужасно. Е, виждала съм те и в по-добър вид, няма да крия. Иззвъня телефонът. Кабинетът на доктор Уитакър. Не, съжалявам. В момента има пациент. Ще запиша името и телефона ви. Той ще ви потърси. Моля ви, по-бавно. Третю. Записах. А номерът? Да, имам го. Ще ви се обади, щом се освободи. Благодаря, тя затвори и се обърна към Джейн, но отново се чу звън. Просто не спира. Спомням си, излъга Джейн. Всъщност, само си съчиняваше. Кабинетът на доктор Уитакър.
Съжалявам, в момента има пациент. О, здравейте, госпожо Съмървил. Какъв е проблемът? Джейн обърна поглед от далекогледата регистраторка към малкото момиченце, което хленчеше в скута на майка си. Няма страшно, Лиса, доктор Уитакър само ще те прегледа. Няма да боли. Неща. Не искам при доктора, всяка следваща дума, детето произнасяше все по-високо. Ще свършим за 5 минутки. Никакви инжекции, честна дума. Ето, поиграй си малко с този строител, жената бръкна в големия кашон с играчки и извади една кутия. Тя се разтвори в ръцете й. Дървените купчета се разпиляха във всички посоки. Лиса изпищя, скочи от скута на майка си и започна да ги събира. Жената улови втренчения поглед на Джейн. Не обича доктори. Онзи ден, мъжът ми спомена, че ще прави снимки. Писна с цяло гърло. Решила, че говори за рентгенови снимки. За да я прилъжим, сме й обяснявали, че е същото, както да те фотографират. Естествено, започна да протестира. Мислеше, че е като на рентген. Като й показахме, че е съвсем друго, разбра. Сега умира да я штракат. Същинска Синди Крауфорд. Синди Крауфорд. Джейн погледна ръцете си, спомняйки си красивото самоуверено лице, което и се бе усмихвало от корицата на списанието, само миг преди да открие кървавото петно върху роклята си. Споменът я накара да скочи от стола. Втурна се към вратата, без да знае къде отива. Едва когато влезе на и се удари нещо остро и болката я накара да спре, забеляза играчката самолет. Пресегна да я вземе. Дочу гласове, които приближаваха зад гърба й. Джейн, добре ли си? Къде отиваш? Извинявай, ако съм те разстроила. Госпожа Маринели ще се върне всеки момент. Мамо, искам да си ходим. Джейн премести поглед от самолетчето. Огледа малката Лиса на пода, притеснената и майка, застанала в напрегната поза, Рози Фицгибънс, седяща зад бюрото с телефонна слушалка в ръката. Може би ще е добре да се отървете от тези неща, показа тя самолетчето на Рози. Опасни са. Трябва да внимаваш като стъпваш наоколо, съгласи се Рози и остави слушалката. Джейн отмести очи към износения килим в нозете си. Сигурно не ви е било лесно да изчистите кръвта. Кръв ли? Мамо. Дочула тази страшна дума, Лиса бързо се втурна към жената. След като онова момче е запокитило самолета в главата на Майкъл. Сигурно е текла доста кръв, за да го зашият с толкова шевове. Рози я изгледа напълно объркана. Струва ми се, не те разбирам. Вратата на Майкъловия кабинет се отвори. Стюарт и дядо му или баща му? Излязоха оттам. В този миг се появи Паула. Майкъл също приближи до Джейн. Ще си дойда веднага, що мога, прошепна той и свойски и намигна. Ще обядваме заедно. Джейн се усмихна, вдигна очи към челото му и си представи линията от скрити под косата шевове. Сигурна беше, че освен паметта си, вече губи и своя разсъдък. 15-та глава. Разбира се, нараняването може да не е станало в чакалнята, помисли Джейн, докато гледаше разсеяно навън. Паула караше бързо, сякаш да не даде време на колата и да се развали. Джейн с нетърпение чакаше края на това автомобилно приключение. Давенето на мотора я правеше неспокойна, а сърцето й подскачаше в неравномерния му ритъм. Предпочиташе да слезе и да извърви пеша останалото разстояние. Паула нямаше да го допусне, макар да бяха близо до къщи. Може би когато спре в алеята пред гаража, ще успее да я склони за кратка предобедна разходка. Чувстваше се по-силна. Краката й щяха да издържат. Колкото повече мислеше, толкова повече се убеждаваше, че чистият въздух ще й се отрази добре, ще издуха остатъците от паяжините, ще даде на ума и нозете и необходимото пространство. В момента хиляди противоречиви идеи се тълпяха в мозъка й, блъскаха се, притискаха се, като деца на игрище. Трябваше да отвори вратите, да пусне на свобода мислите си, да даде на лудите си хипотези простор, за да се изявят и изчезнат. Какви хипотези? Че мъжът е лъгал, разправяйки на Паула, за удар по главата с детско самолетче. Че Паула е измислила цялата история, за да го защити. Че това е някаква много тънка конспирация. Или, че Майкъл наистина е бил ударен с самолетче, само че инцидентът не е станал в кабинета му. Поне не в чакалнята. Къде другаде? Играчките се намираха именно там. Разбира се, детето би могло да влезе с самолетчето в кабинета. Но и по онзи килим не личаха петна.
щеше да ги забележи, както не пропусна мебелите, книгите, снимките. Вярно, тогава не мислеше за раната му. Едва ли обаче, би убягнало петно от кръв. Бе станала истински спец по тях. А ако такъв инцидент изобщо не е имало? Рози Фицгибънс не знаеше нищо. Когато Джейн постави въпроса, очите и така се ококориха, че щяха да изхвъркнат. Струва ми се, не те разбирам. Явно дори не е чувала за подобен случай. Освен, ако тогава я е нямало. Това е напълно реално. Бог ми е свидетел, рече си Джейн, вероятностите са неизброими. Най-лошата е, ако полудява. Ако тълкува погрешно всичко, шевовете, обясненията на Паула, реакцията на Рози. Няма логика. При това, в нищо свързано с живота й. А имало ли е някога? Защо трябва Майкъл да лъже? Какъв е смисълът? Съзнанието й галопираше в неистови кръгове, търсейки отговор. Имаше само едно правдоподобно обяснение, ако Майкъл е лъгал, направил го е, за да я защити. Той знаеше какво се е случило, какво е извършила тя, нещо толкова ужасно и непростимо. Някой трябваше да я защити от собствената й постъпка. Присъства ли беше на нея? Опитва ли се беше да я спре? Тя ли е виновна за белега на челото му? Неговата кръв ли е по синята й рокля? Безпомощно изхълца. Тялото й се преви на две. Какво има? Повръща ли ви се? Гласът на Паула прогони безумните й мисли. Какво? Не, не. Джейн се изправи в по-удобна поза и се загледа през страничния прозорец. Автомобилът завиваше по Форест Стрит. Исках малко да се поразкърша, не лъжа, продължи на себе си Джейн, само си съчинявам. Защо не се поразходим малко? Смятам, че ви стига за днес. Съвсем малко. Паула спря пред гаража. Не остана време. Трябва да приготвя нещо вкусно за обяд. Нали доктор Уитакър ще си идва? Можеш да не ме придружаваш, ще се справя сама. Тази сутрин едва станахте от леглото. В момента се чувствам добре. Отивам до ъгъла и се връщам. И когато съпругът ви дойде, вместо вас ще завари вкъщи само мен. Няма да се бавя, уточни Джейн. Само няколко минути. Млъкна. Освен по кървави петна, бе станала специи по разпознаване на загубени каузи. Отвори вратата и слезе от колата. Беше на път към входната врата, когато силен мъжки глас я спря. Джейн. Обърна се. Очакваше да види Майкъл. Бе готова да се втурне към него, да го помоли веднага да й каже истината. Хипотезите я побъркваха. Щеше да му разкаже всичко, за парите, за кръвта. Отдавна трябваше да го направи. От него се искаше същото. Нямам нужда от лъжезащита, щеше да му каже. Разправи, какво се е случило. Вместо Майкъл от предния двор на Карол имахаше симпатичен непознат с тъмна коса и засмяно лице. Предполага се, че трябва да го познавам, помисли си Джейн. Преди Паула да я е спряла, тя притича през улицата. Прислужницата я изгледа безпомощно. Здравей, рече Джейн, когато усмихнатият приближи да я посрещне. Радвам се да те видя. Поздрави мъжът. Внезапно усмивката замръзна върху лицето му. В гласа му трепнаха мрачни нотки. Добре ли се чувстваш? Видът ти е малко странен. Джейн оцени деликатността му. Бях болна, но се оправям. Надявам се, не е сериозно. В очите му се четеше предположение за обратното. Един от онези мистериозни вируси, отвърна Джейн. Беше си припомнила, казаното от Майкъл на сестрата от регистратурата. Вече се оправям. На кого говореше? Кой е този мъж? Защо е загрижен за нея? Сигурно си занемарила тичането. Тичането ли? Въобще не ми е до него. Тичане, да. Колкото да избяга. Днес за пръв път от цяла седмица ставам от леглото. Каза на глас. Значи страхотно ми е провървяло. Всъщност, аз напоследък тичам рядко, призна мъжът, колкото да поддържа разговора. Но постепенно набирам скорост. Той свали поглед към краката си. Въпросът е веднъж да започнеш. Най-после нещо, което и подсказваше с кого си има работа. Без съмнение това бе нейният джогинг партньор, бившият съпруг на Карол, Даниел. Вече можеше да гледа на него с други очи. Очарователният непознат се беше изпарил. На мястото му стоеше съседът, за когото бе чувала, че е напуснал жена и деца, един грохнал старец и едно вярно куче, за да тича безпрепятствено, волно и непрекъснато по добре познатата му алея на свободата.
Мъж, решен да успее в това, в което тя се бе провалила, да започне живота си от начало. Е, как я караш? Даниел? А, не. Хич не се опитва и така официално. Моля. Знам, че Карол предпочита да ми вика Даниел, сигурно не малко сте ме обсъждали. Аз обаче съм, Дани, и ти винаги си ме наричала така. Джейн преглътна и се усмихна. Дани, произнесе тя. Така е по-добре. Като чух Даниел, едва не ми стана лошо. Викам си, брей, намразила ме е. И защо ще те намразвам? Някакво вътрешно чувство и подсказваше, че това е невъзможно. Човек, когато се разведе, разбира кои са му приятели. Нямаш представа колко народ ме изостави. А си мислех, че мога да разчитам на тях. Въобразявах си, че в живота им ще се намери място, както за Карол, така и за мен. Напразно. Не ти е лесно, отбеляза Джейн. Наистина ли не му беше лесно? Изпитвах чувство на вина спрямо теб, измърмори Даниел. Тя се мъчеше да прочете нещо в непроницаемите му сини очи. Най-малкото трябваше да се сбогувам. Джейн замълча. Боеше се да не се издаде. Явно Карол му бе спестила истината за състоянието й. Не знаеше има ли смисъл да откровеничи. На няколко пъти понечвах да се обадя, да ни прие мълчанието и като покана да продължи. Но имах чувството, че вече сме си казали нашето с Богом. Всички тези сутрини, когато изливах душата си пред теб, когато се оплаквах от живота си, а ти ме слушаше. Ти разбираше какво преживявам. Той помълча няколко секунди. После продължи. Знаех, че си наясно какво чувствам към теб, отново настъпи тишина. Какво можех да добавя? Даниел мушна ръце в джобовете си. Бързо ги извади. Започна да гали голите й ръце. Все пак мисля, че не съм ти казал какво означаваш за мен. Много ми помогна. Знам, не одобряваше онова, което правя в интимния си живот. Поне не ме укоряваше. Ценях това и още го ценя. Даниел направи нова пауза, сякаш търсеше точните думи. Липсваш ми. Често мисля за теб. Чудя се, дали продължаваш да тичаш без мен. Погледна я внимателно. Лицето му се изпълни с загриженост. Наистина съжалявам, че имаш здравословни проблеми. Всъщност, нещата са по-сериозни. Какво искаш да кажеш? Джейн вдигна рамене. Не знаеше откъде да започне. С крайчеца на окото видя, как вратата на Карол се отвори. Синът на Даниел, Ендрю, изскочи навън. Под едната мишница стискаше на вид спален чувал. В другата ръка, натъпкан сак. Тя обърна глава, сега не бе време за изповеди. С Ендрю ли заминаваш? Ще го закарам на лагер. Двамата видяха как Карол последва сина си, изпречи се на пътя му и го хвана за ръцете. По цял ден му крещи, а сега не може да се раздели с него, подхвърли Даниел. Не говореше ли за собствените си отношения с Карол? А си Лайн? Тя замина в неделя. Не са в един лагер, нали? Не, тя е в Манитол. Не помниш ли? Ти ни го препоръча. Джейн почувства как цяла се изпотява. Да, естествено. Не знам защо попитах. Даниел огрижено присви очи. Ръката му пак започна да я гали. Добре ли се чувстваш? Пребледня като платно. Може би трябва да полегнеш. Не, нищо ми няма. Последното, което и се искаше, бе да се върне в леглото. Още съм изтощена, това е всичко. Трябва, когато е спознати от миналото си, да се научи да говори, колкото се може по-малко. Колкото повече мълчиш, толкова повече научаваш. И толкова по-малко грешиш. Къде да сложа тези неща, татко? Обади се Ендрю, вече беше при колата. Здравейте, госпожо Уитакър. Здравей, Ендрю, тихо отвърна Джейн. Мисля, че в багажника има място. Ако е пълен, положи ги на задната седалка. Това ли е новата ти философия? Заядливо подхвърли Карол и приближи към двамата. Да ги полагаш на задната седалка. Джейн обърна глава. Чувстваше се объркана, дори виновна. Не разбираше защо. Ендрю отвори багажника, подреди нещата си. Ръцете и краката му все така не спираха да се движат, като герой на мултфилм. Всички пубери ли са такива, почуди се Джейн. Не може ли да си спестим сарказма за малко? Даниел говореше по-тихо от Карол, но също толкова язвително. Джейн не гореше от желание да присъства на семейна свада. Може би сега е моментът да тръгне. Нямаше да е зле да си почине, преди да се е върнал Майкъл. Май ще вървя.
Няма да позволиш една нищо и никаква семейна дрязга да те изплаши, нали, Джейн? Гласът на Карол бе предизвикателен. Още се чувствам изтощена. Знам, толкова много ти мина през главата. За първи път думите й прозвуча многозначителен, неочаквано зъл подтекст. Яростта й към Даниел се прехвърля на всичко, което я заобикаля, помисли си Джейн. Много мило, че се вдигна от леглото, за да му кажеш здрасти. Въздържа, че цяла седмица дебнеш от прозореца на спалнята, кога ще се появи. Джейн тък му се прибираше и аз излязох, обясни Даниел. Наистина, колко удобно. Бивате да си нагаждаш нещата, както ти отърва. Не съм ли права? Джейн не беше сигурна към нея или към Даниел е насочен този въпрос. Карол, нужно ли е всичко това? О, то е едва началото. Само почакай. Чудесно, но се налага да закарам нашия син до лагера. Как все намираш начин да се измъкнеш? Слушай, Карол, не знам какво те впряга. След минута няма да съм тук. Няма да ме видиш чак до края на есента. Нито теб, нито месечната издръжка. Раменете на Даниел безпомощно увиснаха. Джейн долавяше как в душата му се борят противоречиви чувства, да избухне, да посрещне удара с удар, да заглади нещата. Точно щеше да отвърне и Ендрю извика. Хайде, тате, да изчезваме. Гласът на здравия разум. Подхвърли Даниел и се обърна към Джейн, пази се. О, само толкова ли? Целуния, за Бога. Няма защо да се притеснявате от мен, изсъска Карол и пое към колата. Сграбчи в желязна прегръдка момчето си и го разцелува. Обади се, ако имаш нужда от нещо, довърши Даниел. Благодаря, отвърна Джейн, може би ще те потърся. Като нищо. Намеси се Карол. Напоследък има нужда от доста неща. Нали, скъпа? Хайде, татко. Приятна ваканция, Ендрю. Провикна се Джейн към момчето, то тък му се наместваше на предната седалка. Карай внимателно, Даниел. Той кимна безмълвно. Седна зад вулана. Излязоха на задна. Даниел махна за довиждане. Джейн гледа след тях, докато колата не изчезна. Още не и се прибираше. Усещаше как погледът на Карол пробожда гърба й. Враждебността я покриваше като слой прогаряща кожата киселина. Защо? Случило ли се е нещо? Намери си ли да се обърне Джейн? Все още се надяваше, че Карол е приятелка. Прозвуча рязък, горчив смях. Сигурно ме вземаш за идиотка. Няма такова нещо. Не знам за какво говориш. А, да, ти си забравила. Нали не помниш? Много удобно. Няма ли най-сетне да кажеш, какво има? Имам чувството, че си ми ужасно сърдита. Че за какво да се сърдя? Не знам. Ти не знаеш. Наистина не знам. Последния път не забелязах нищо такова. Или не съм разбрала? Не си ли спомняш? Спомням си, че те смятах за приятелка. Странно. И аз мислех същото. И какво стана? Разстрои се като видя да говоря с Даниел, така ли? Защо ми е притрябвало да се разстройвам? Не знам. Може да си се почувствала предадена? Предадена. Интересни думи ти идват на езика. Как мислиш? Не знам какво да мисля. Престани с гатанките си, ако обичаш. Не си ли падаш по гатанките? Странно. Мислех, че който обича игричките, обича и гатанките. Това доказва само едно. Човек никога не знае, дали познава някого или не. Моля те, кажи ми какво съм направила, според теб. О, не само според мен. Доста ми се ще да ти го кажа, ама обещах. За разлика от някои хора, които мога да назова по име, моите обещания си ги изпълнявам. Обещала си на кого? Какво си обещала? Карол. Карол, идвай бързо. Чу се разтревожен старчески глас. С размахани ръце, старецът се показа на вратата. Стана пожар. Пожар в кухнята. О, господи! Карол се втурна към къщата, като едва не прегази кучето. То беше изскочило навън и неистово лаеше. Разкарай се, Джияр! Изкрещя тя и изчезна зад вратата. В същия миг писъкът на алармата за пожар огласи улицата. Джейн реагира инстинктивно. Втурна се след Карол. Ако има пожар, щеше да е нужна помощ. От някъде изскочи Паула и хукна след нея. Двете жени си запробиваха път през сивия пушек. Карол вече бе стигнала печката. Без успех се мъчеше да загаси с малък пожарогасител пламъците, които идваха от тигана. Джейн грабна капака и го нахлупи отгоре му.
Огънят припламна и изчезна. За Бога, татко, какво искаш да направиш, да ни подпалиш ли? Исках бъркани яйца. Това, че си се сбъркал от годините, не значи, че можеш да правиш бъркани яйца. Не ти ли стигат поразиите, дето натвори, ами трябваше и целият таван да очерниш. Явиш. Крещеше Карол, сочейки петната по шкафа. Тези автографи са все за спомен от твоя велик кулинарен гений. Като са ти се прияли бъркани яйца, не можеше ли да се сбъркаш да ме помолиш? За да отвърнеш, че току-що съм ял, нали? Сопна се старецът, надвиквайки неистовия лай и писъка на алармата. Аз мога да му направя бъркани яйца, прояви неочаквана жертва готовност, Джейн. Много мило. Отвърна гузно старецът. Само без глупости. Рече ядосано Карол. Прекъсна я звънът на телефона. Ало, да. Не, няма пожар. Вече се справихме. Просто баща ми се опитва да ми прибави още някой и друг бял косъм в главата. Благодаря, че се обадихте. Карол затвори слушалката и продължи. Добре, че пожарната първо звъни, а после праща колите, очите й се втренчиха в Джейн, сякаш не съществуваха нито баща й, нито Паула, нито лаещото куче и пищящата аларма. Шоуто свърши, можеш да си вървиш? Моля те, кажи какво е станало, че толкова се дразниш? Върви си, Джейн. Повтори Карол. Не искам да направя нещо, за което ще съжалявам. Например, като ти кажа какво си мисля за теб, гневът ти пламна и внезапно затихна. Смятах те за приятелка, дявол да го вземе. Аз също. Карол започна да крачи из опушената стая. Кучето и старецът бързо се отдръпнаха от пътя. Голяма идиотка съм. Това е ужасното. Нито за миг не подозирах. Ама, ни най-малко. Какво да си подозирала? О, няма ли да млъкнеш с лайнарската си невинност? Знам всичко за връзката ти с Даниел. Всичко знам. Аз. Връзка с Даниел? За какво говориш? Джейн не можеше да повярва на ушите си. Явно, нещо не е чула добре. Не. Това е изключено. През цялото време, докато ти плачех на рамото и изливах мъката си, ти си ми се присмивала. Кажи поне, хубавичко ли се кикотехте после с Даниел? Що за глупости? Извика Джейн и погледна към Паула. По лицето на прислужницата се четеше единствено погнуса и отвращение. Напротив, за мен всичко е като бял ден. Мисля, че трябва да си ходим, намеси се Паула. Доктор Уитакър ще се прибере всеки момент. Вярно ли е? Наистина ли е имала връзка с мъжа на съседката? Даниел намекваше за чувства, възможно ли е да ги е споделяла? Нима подтикван от съвестта си, Даниел си е позволил да признае такова ужасно нещо пред жена си. Дали не е разправил всичко, точно днес, малко преди появата на Джейн? Това ли бе причинило тази внезапна промяна у Карол? Възможно ли е Даниел да е в основата на собствените й проблеми? Какво е ставало? Може ли Майкъл да ги е хванал? Стигнало ли се е до сбиване? Тя ли е разбила главата му? Какво е искала? Да го убие ли? Заради какво? Нима заради връзката си с друг мъж? Съществуваше ли тази връзка реално или бе продукт на болезненото въображение на Карол? За Бога, кое е истина и кое не? Стои ли сега насред опушена кухня, с пищяща аларма, война куче, старец, умоляващ за бъркани яйца, гневна, безмълвно проклинаща прислужница, изгубила нервите си съседка, която я обвинява в прелюбодейство с мъжа й? Нищо не помни. В нищо не е сигурна. Единственият спомен за Даниел е 10-минутен разговор, в присъствието на неговия син, нетърпеливо подвикваш, от колата. Това ли е нейната действителност? Джейн Уитакър, що за живот е твоят? За това си се махнала? За това не искаш да се върнеш в него? Как разбра? Чу се да произнася на глас. Разбрах. Майкъл също знае. Карол се отпусна в един от кухненските столове. О, Боже! Накара ме да обещая, че няма да ти кажа нищо, докато не оздравееш. Карол поклати иронично глава. Как става този номер? Трябва някой ден да ми разкажеш. Правиш мъжете на лайна, а те се изтрепват за тебе. Какъв е фокусът? Що не напишеш книга по този въпрос? Съжалявам, прошепна Джейн. Повярвай, нищо не помня. Че що да не ти вярвам? Какво има за помнене? Даниел в леглото. Чудо велико. Да ме беше попитала. Щях да ти спестя и време, и неприятности. Хайде сега, спасявай се, докато не съм те пречукала.
Джейн прехапа устни, за да не закрещи. Остави се в ръцете на Паула да я изведе. Входната врата тресна зад гърба им. Отвътре прозвуча гласът на стареца. Питаше станало ли е време за обяд. Не. Крещеше Джейн, тичайки към спалнята. Не е възможно. Успокойте се, за Бога. Доктор Уитакър ще дойде всеки момент, вървеше по петите и Паула. Що за чудовище съм аз? Коя жена би сложила рота на съпруг като Майкъл с мъжа на съседката? Джейн чакаше от Паула отговор. Напразно. Наистина ли чакаше отговор от Паула? Втурна се в спалнята. Вдигна и юмруци срещу отражението си в огледалата. Коя си ти, подяволите? Каква каша си забъркала от живота си? С кого още си се лигавила? С колко мъже се търкаляш в кревата? Какво от всичко това знае Майкъл? Я виж на какво приличаш. Защо мълчиш, да те вземат мътните? Ще ви донеса лекарство. Подяволите, лекарствата. Искам да се махна от тук. Джейн се взря в отражението си. Вече не ме интересува коя си. Стовари длан в сребристата плоскост. Не ще да си спомням нищо за теб. Трябва да се махна. Да избягам на края на света. Този път ще го направя по друг начин. Ще го направя, както трябва. Тя разтвори гардероба. Паула се втурна по стълбите. Трябва да се махна. Да изчезна от всичко това. Трескаво събаряше дрехите от закачалките, късаше ги и ги запокитваше, където и видят очите. Една след друга. Блузи, поли, рокли, панталони. Изпразваше чекмедже след чекмедже, яростно тъпчеше в краката си бельо, нощници, шалове. Бъди проклета! Крещеше Джейн и се мъчеше да съдере плътната памучна нощница. Нищо тук не е мое. Нищо. Това не съм аз. Падна на четири крака. Започна да рови обувките в дъното на гардероба. Върви по дяволите. Закрещя отново. Върви по дяволите, която и да си. Чуваш ли? Нямам нищо общо с теб. Ти си луда. Луда и нищо повече. Риташе обувките, гледаше ги как летят из въздуха и падат на пода. Стана внезапно на крака, протегна се към горния рафт, пълен с стари шапки и сакове. С един замах на ръката събра всичко и го събори. Така лудите си чистят къщите, изкиска се тя. Една кутия се стовари на главата й, тупна на пода, отвори се. От нея се изтърколи тъмно синя чанта. Внезапно всичко застина. Както беше бясна до преди миг, Джейн сякаш се вкамени. Бавно, внимателно се наведе и взе чантата в ръце. Затаила дъх, без да разбира защо, тя отвори. Заизважда стари кърпички, ключове за кола, ключове от къща, кафя в портфейл. Отвори портфейла и погледна вътре. Там беше всичко, шофьорската и книжка, картата за социална застраховка, кредитните и карти, личната и карта. Скрити в кутия, горе в гардероба, защо? Ако се е канела да гостува на брат си в Сан-Диего, не трябваше ли да се у нея? Можеше ли да лети до Калифорния без лична карта? Да замине без чантата си? Не, разбира се. Освен ако въобще не е имала намерение да ходи там. Тогава защо Майкъл твърди това? Защо разказа тази история на докторите и в полицията? Защо му е да лъже? Това пак опит да я защити ли е? Нея или себе си? Сега вече знам, че си луда, прошепна тя. Явно не можеше да се справи с новите, неочаквани подозрения. Съвсем си изперкала. Погледна към вратата. Майкъл и Паула стояха един до друг с изплашени, объркани лица. Какво става тук, Майкъл? Размаха чантата с документи Джейн. Стой мирно. Каза той, Паула я улови за ръката и здраво я притисна. Не, моля ви. Изкрещя Джейн. Беше късно. Иглата прониза кожата й. Лекарството проникна във вените. 16-та глава. Джейн се събуди. В поредния кошмар, който я бе навестил, тя се бранеше от група бръснати глави с фашистки свастики. В ръцете си държеше плюшеното мече на дъщеря си и яростно го размахваше. Цялата бе обляна в пот, гадеше и се. Чувстваше болка в ръката. Очите й упорито отказваха да се отворят. Най-сетне клепачите се повдигнаха. Побърза да ги затвори отново, стаята шеметно се въртеше. Не се паникьосвай, изкрещя на ум. Въпреки това паниката я обземаше. Всичко ще се оправи. Нали си вкъщи, в своето собствено легло? Нали за теб се грижи най-идеалният съпруг на света? Възможно ли е наистина да го е мамила? Не. Простена тя. Не бих могла. Може да не знам коя съм, но съм сигурна, че не съм му изневерявала.
Възможно е дори да убия, но не и да слагам рога на мъжа си. Господи, чуй ме, чий болен мозък е измислил тази перверзна ценност на система. Ще убивам, но няма да прелюбодействам. Ще спасявам тропическите гори, но няма да пощадя чуждите семейства. Що за логика? Възможно ли е Карол да лъже? По силата на какъв мотив? Макар и с затворени очи, Джейн усещаше продължаващият световъртеж. Не се съмняваше, че гневът на Карол бе искрен. Такъв бяс трудно може да се инсценира. Но доколко я познаваше? Не спомена ли самата Карол, че никога не са се познавали истински? Не може да е такава артистка, даде си сметка. Несъмнено вярваше истински в твърдението си. Само че защо при първите две срещи се държеше иначе? Не прояви нито злоба, нито гняв, най-малкото враждебност. Това означаваше, че е научила за изневярата скоро. Или Даниел си е признал, воден от псевдочувство за честност, или го е внушил някой друг. Но кой? Джейн знаеше отговора. Не бе необходимо дори да го произнася. Карол не премълча, че Майкъл е наясно. Нещо повече, бил я помолил да не се разправя с нея, докато не се възстанови. Можеше да се приеме, че най-напред именно от Майкъл е чула за прелюбодейството. Джейн се бореше с мъглата, в която плуваше мозъкът ти. Искаше да си спомни, кога би могло да е станало това. Не беше ли видяла Майкъл да разговаря с Карол една сутрин? Не беше ли ги наблюдавала от прозореца? Дворът, Джияр, опъваш до скъсване каишката, нейното главоболие. О, Боже, изстена Джейн, обърна се на една страна. Усети ръката й да пулсира и пак легна по гръб. Защо му е трябвало да казва на Карол нещо, заредено с толкова разрушителна сила? А ако се е уморил, ако не е бил в състояние да носи сам целия този товар? Ако е имал нужда да се довери на някого? Или го е направил, за да забие клин помежду им? Може би възнамерява да ги държи далеч една от друга? Но защо? Какво би могла да й каже Карол от онова, което Майкъл спестява? В случай, че той я е информирал за предполагаемата връзка между съпругата си и нейния мъж, вариантите са два. Майкъл споделя истината. Второ, Майкъл лъже. Не искайте от мен тайни, за да не чувате лъжи. Какви тайни? Какви лъжи? Колко лъжи? Очите на Джейн се разшириха от страх. Съществува трета възможност, даде си сметка тя, докато гледаше как литографията на Шагалот от срещната стена оживява. Цигуларите се изправят, танцувайки тръгват към нея. Сватбарите започват да се клатят в такт с музика, която чуват само те. Възможно ли е Майкъл, Паула и Карол да са част от заговор? Да са свързани помежду си? Шемет, помисли си, цяла конспирация. Потърка будящата, възпалена ръка. Почувства се глупава. При това мелодраматично глупава. Къде си ти, о, Робърт Лъдлън? Сега имам нужда от теб. Естествено, истината е по-проста. Просто Джейн е луда за връзване. Сгъвката на лявата й ръка започна да пулсира болезнено. С усилие я погледна. Кожата на това място бе синьо-лилава. Пръстите й внимателно опипаха мястото. Болеше. Джейн дръпна ръка. Спомни си как Паула я държеше, за да може Майкъл да инжектира успокоителното. Колко пъти от тогава иглата е пробождала беззащитната й кожа? Колко дни са минали? От кога я държат така? С усилие се изправи, потискайки повдигането в стомаха си. Подпря се на леглото, а после бавно запълзя към банята. До съзнанието й достигна гласът на Паула. Говореше от кухнята. С кого? С Майкъл ли? Джейн се напрегна да чуе нещо. Звучеше само нейният глас, вероятно по телефона. Освен, ако не си бъбри сама, каза си Джейн и едва сподави смеха си. Може би в тази къща има нещо, което побърква всички. Лоша изолация, отровни за мозъка азбестови плоскости. Какво друго? Опря се на перилата. Върху гърба си, от към еркерния прозорец, почувства топлината на слънчевите лъчи. Продължи към кабинета на Майкъл. Само за миг си даде сметка какво прави, строполи се върху креслото зад бюрото и плахо вдигна слушалката. Сънува тези кошмари вече няколко седмици, говореше Паула. Какво? Искаш да кажеш, че като дете никога не съм имала кошмари? Женският глас от другата страна на линията измърмори нещо на италиански. Последва тишина, заредена с толкова враждебност, че Джейн затаидах. Добре де, ти си била идеална майка. Аз не съм. Не мога да си позволя да седя цял ден вкъщи, за да я гледам. Кошмарите й, рано или късно, ще изчезнат. Тя е дете, в края на краищата. Децата често сънуват кошмари.
Пак на италиански. Мамо, прави каквото искаш, става ли? Искаш да я сложиш да спи? Добре. Само, че няма да спи през нощта. Така няма да сънува кошмари. Чуй сега. Трябва да свършвам. Имам да приготвям вечеря. Вечеря, очуди се Джейн и погледна часовника върху бюрото. Внимателно остави слушалката. Минаваше 4 след обяд. Какъв ден е? Колко дни е проспала? Загледа се в телефона. Паула работеше нещо в кухнята. Колко приятелки се бяха опитвали да се свържат с Джейн. Наколко беше казано, че е в Сан Диего, на гости при брат си. Брат ми, помисли си тя и скочи на крака, удряйки колене в бюрото. Извика от болка и замръзна неподвижно. Дали Паула я е чула? Улови дървения плод, за да не се срути. Сърцето й блъскаше с такава ярост, че се оплаши да не припадне. Брат ми. Повтори си Джейн и закрета към спалнята, като се опираше в стените. Изведнъж си спомни как бе хвърляла дрехите от гардероба, как в ръцете й се оказа чантата с всички нужни за едно пътуване документи. Олюлявайки се, пристъпи в спалнята. Очакваше да види бъркотия, разхвърляни дрехи. От това нямаше и следа. Стаята светеше от чистота. Редът бе изряден. Безмълвно приближи гардероба. Отвори огледалните врати. Дрехите висяха, всяка на своето място. Нищо не подсказваше какво се е случило. Обувките, хвърляни из цялата стая, лежаха кротко по чифтове. Пуловерите бяха прилежно сгънати. От изпразнените душушка чекмеджета надничаше идеално надипленото бельо. Старите шапки и пътните чанти заемаха, както винаги, най-горния рафт. Единствено липсваше кутията, от която изскочи чантата на Джейн с шофьорската книжка и кредитните й карти. Съществуваше ли въобще такава кутия? Възможно ли е да измислила тази история? Или Майкъл я води за носа през цялото време? Беше казал в полицията, че не е съобщил за изчезването й, защото смятал, че е на гости при брат си. Уж, възнамерявала да го изненада в Сан Диего. Затова той не реагирал, че не е пристигнала. Майкъл твърдеше, че се е обадил на брат и едва след прибирането от болницата да го увери, че всичко е наред. Наистина ли бе успял да го успокои само с няколко добре подбрани реплики? Случаите на хистерична амнезия са рядкост дори в Калифорния. Как така единственият ти брат проявява такъв завиден непокизъм? Нима не си е направил устата да дойде? Да види собствената си безпаметна сестра? Най-малкото щеше да настоява за личен разговор с нея. Ако се е обаждал и е чувал единствено, че тя спи или, че не е добре, това не би ли го разтревожило още по-силно? Отговорът е ясен, разсъждаваше Джейн, докато слушаше стъпките на Паула по стълбите. Трябва да му се обадя. Легна в леглото. Затвори очи и се престори на заспала. Паула се изправи на вратата. Погледни ме и си върви, поткани я мислено Джейн. Паула се приближи до леглото. Нали виждаш, сладко, сладко спя, завила съм се като буба. Нали това искаш? Да съм кротка и безчувствена? Оправяй завивките и чупка. Имам работа, трябва да въртя телефони. Хайде, опани одеялото и хуквай да готвиш за вечеря. Не. Какво правиш? Какво правиш, за Бога? Джейн почувства как прислужницата издърпва изпод завивката на търтената й ръка и я опъва. Замириса на спирт. Нещо хладно и мокро докосна болната вена. Отвори очи и изкрещя. Не, моля те. Не дай. Иглата проникна в плътта й. Хайде, готово. Рече Паула, сякаш говореше на малката си дъщеря. За твое добро е. Защо правиш това? Попита Джейн, решена да не се поддаде на лекарството. Имаш нужда от почивка, Джейн, гласът на Паула бавно започна да се отдалечава, макар тя да не помръдваше. Не искам да си почивам. Очите й започнаха да се затварят. Успя ли да каже нещо или не? Не знаеше. Събуди я звук от счупване на чиния. О, господи, съжалявам, доктор Уитакър. Ще я възстановя. Не се безпокой. Чудо голямо. Не се поряза, нали? Не, нищо ми няма. Ей, сега ще почистя. Джейн с усилие се изправи и пое към стълбите. Стомахът ѝ тежеше, сякаш бе бременна. Напрегна се да чуе разговора долу и да го запомни. Не знам какво ми става днес. Непрекъснато изтървавам по нещо. Сигурно съм се преуморила. Не е лесно да се грижиш за човек в състоянието на жена ми. Не, не госпожа Уитакър е проблемът. Джейн си представи как веждите на Майкъл загрижено се повдигат. Дъщеря ми сънува кошмари, майка ми не спира да мърмори. Мира нямам.
Искаш ли да поговорим? Имате си достатъчно главоболия. Само аз липсвам. Защо не оставиш за малко чиниите? Разкажи какво става. Сигурно вече и подаваше стола. Джейн потисна желанието да положи глава на килима и да заспи отново. Не можеше да си го позволи. Трябваше да телефонира на брат си в Сан-Диего. Именно сега, докато обсъждаха проблемите на Паула. Докато не е станало време за поредната инжекция. Тихо запристъпва към кабинета на Майкъл. Спря за миг пред вратата, кое е по-безопасно? Да я затвори или да я остави отворена? Ако я затвори, вероятността да я чуят намалява, но ще ги чуе ли, ако тръгнат нагоре? Реши да я остави отворена. Седна зад бюрото на съпруга си, вдигна слушалката. И най-малкият шум от онова, което правеше, отекваше в нея със стократна сила. В ушите и гръмна оглушително пиукане. Не го ли чуваха чак долу? Притисна слушалката до гърдите си, в очакване да чуе стъпки по стълбите. Нищо не последва. Бавно и несигурно пръстите й натиснаха като в мъгла номер 411. Кой град, моля? Телефонистката сякаш крещеше в ухото й. Джейн притисна още по-силно слушалката. Номерът на Томи Лоренс от Сан-Диего, ако обичате. Едва чуто прошепна тя. Моля, говорете по-високо. Джейн наведе глава като за молитва и повтори. Дайте ми номера на Томи Лоренс от Сан-Диего. Сан-Диего ли казвате? Да. Дявол да го вземе, допълни на ум. Трябва да позвоните на междущатски линии. Как? Въпросът прозвуча повече като въздишка. 1, 2, 1, 3, 5, 5, 5, 1, 2, 1, 2, произнесе телефонистката и затвори. Джейн бързо избра номера. Междущатски линии. Кой град, моля? Сан-Диего. Джейн усети как думите отекнаха като в акустична камера. Да. Телефонният номер на Томи Лоренс, моля? Адрес. Не зная. Почакайте за момент. Само по-бързо, стисна зъби Джейн. Имаме Томас Лоренс на Саут Кънтри Роуд 155 и Том Лоренс на Монтгомери Стрит 1800. Не знам. О, господи, откъде да знам? Мисли, казваше и някакъв глас. Опитай се да си спомниш адреса от тефтерчето. Опитай се да си го представиш. Джейн затвори очи, затаи дъх, призовавайки визуалният образ. Мислено преобръщаше страниците от своя бележник. Не мога да го видя. Не ви чувам, нетърпеливо изрече телефонистката. Монтгомери Стрит 1800, възкликна Джейн по-силно от желаното. Мисля, че е този. Телефонистката вече бе изчезнала. В слушалката прозвуча познатият автоматичен оператор. Джейн записа номера без да сваля поглед от вратата. Отдолу звучеше тих смях. Продължавайте, поткани ги тя, смейте се, за да ви чувам. Избра номера и прекъсна. Беше пропуснала кода. Започна от начало. Изпитваше неистово желание само за миг да положи глава на бюрото. Само една минутка сън. Само една. Главата й се наклони напред. Видя своето отражение в тъмния екран на компютъра. Оттам я гледаше жена с притварящи се клепачи. Не приличаше на човек. Лицето й изглеждаше разкривено и сиво. Нима беше онова, същото лице, което зърна за пръв път в счупеното огледало на туалетната в онзи малък магазин на Чарлз Стрит. Нея ли младият продавач, свързана на опашка коса, бе нарекал хубавка? Боже мой, в какво са ме превърнали? С усилие изправи глава. Някъде иззвъня телефон. Чу се ало? Ало. Отвърна Джейн, долепяйки ръка до устата си. Кой е? Вие звъните. Каза женски глас. Кажете кой се обажда? Джейн. Кой? Не ви чувам. Джейн, повтори по-силно тя. Джейн, сестрата на Томи? Да, разплака се Джейн. Господи, не можах да те позная. Настинала ли си, какво има? Не се чувствам много добре, започна Джейн. Тази жена трябва да е съпругата на Томи, Елинър. Звучиш ужасно. Грип ли имаш? Не. Някакъв мистериозен вирус, почувства отново тежест в стомаха си. Как сте вие? Както обикновено. Джереми тък му изкара една настинка, а Ланс вечно подсмърча. Брат ти се оплаква от болките в гърба, а аз ще откача, докато стегна багажа. Заминавате ли? Пътуваме до Испания, забравила ли си? Най-сетне. Господи, наистина ли си забравила? Гласим го от толкова години. Помислих, че за това се обаждаш. Да ни пожелаеш на добър час.
Елинър, трябва да говоря с брат си. Джейн се чудеше наистина ли гласът ти звучи толкова силно, колкото и се струваше. Елинър, знаеш, че обичам да ми викате ли? Колкото до брат ти, той е на работа. Ще си дойде след час. Джейн погледна часовника на бюрото. Наближаваше 7. Извънредно ли работи? Сега е 4, Джейн. Забрави ли часовата разлика? Едва потисна желанието си да повърне. Продължи да говори. Елинър. Ели, трябва да ми кажеш истината. Истината. Защо да лъжа, че брат ти е на работа? Скоро говорили ли сте с Майкъл? С Майкъл. Не, аз не съм. А Томи? Мисля, че не. Поне не ми е казвал подобно нещо. Защото така е казал на полицията. Кой е казал на полицията? Джейн, за какво говориш? Сърцето й биеше до пръсване. Непрекъснато й се счуваха гласове, стъпки. Погледнеше ли обаче, нямаше никой. Изслушай ме, Елинър. Ели, трябва да ме изслушаш. Чуй ме. Слушам те. Виеше й се свят. Съзнанието й препускаше. Гласовете приближаваха. После замлъкнаха. Вдигна очи към вратата. Нищо. Имаше толкова за разказване, времето не стигаше. Случи ми се нещо. Какво? Какво се е случило? Не знам, не мога да го обясня. Не помня коя съм. Джейн, не те разбирам. Слушай, моля те. Не ме прекъсвай. Трудно се концентрирам. Непрекъснато ме тъпчат с лекарства. Лекарства? Кой ти ги дава? Майкъл и Паула. Паула. Коя е Паула? Уж трябва да ми помагат, но от тях се чувствам само по-зле. Сега ми бият инжекции. Джейн, Майкъл там ли е? Мога ли да говоря с него? Не. Почувства, че го изрече твърде високо. Слушай, Майкъл ме излъга. Каза пред полицията, че съм тръгнала на гости при брат си. На мен ми каза. Трябвало да съм го изненадала, но после чантата с документите. Открих я у нас. Как мога да съм тръгнала без... Без документите. Значи е лъгал. Защо не се е обадил в полицията, когато съм изчезнала? Джейн, по-бавно. Кой е изчезнал? Нищо не разбирам. Започни от начало. Не, дявол да го вземе, няма време. Ще дойдат всяка минута да ми сложат нова инжекция. Ели, трябва да ми помогнеш. Трябва да кажеш на брат ми. Нека дойде да ме вземе. Ели, намеси се мъжки глас. Джейн видя как Паула влиза в стаята. Ели, аз съм Майкъл. Майкъл, какво става? Джейн слушаше разговора, осъзнавайки, че вече е безсмислено да казва, каквото и да е. Паула се приближаваше с спринцовка в ръката. Съжалявам, че ви занимаваме, продължи Майкъл. Не исках да ви тревожа. Какво все пак става при вас? Деда можех да кажа. Плачеше ли Майкъл? Що за налудничаво обаждане? Дори не познах гласа й. Разправя някакви странни неща. Изчезване, загубена памет, тъпчене с лекарства. Наистина и даваме лекарства, обясни Майкъл. Не бива да се вълнува. Така каза лекарът ти. Нейният лекар. Джейн преживя някакъв срив. Мисля, че се дължи на катастрофата. О, господи! Можем ли да направим нещо? Никой не може да направи нищо. Трябва да се чака. Лекарът е сигурен, че няма да продължи дълго. Нарича състоянието и хистерично бягство или на медицински език париомания, обикновено траяло не повече от няколко седмици. Хистерично какво? Няма значение. Важното е да не се тревожите. След няколко дни тръгваме за Испания, чуда казва Елинър, когато Паула се изправи над нея. Заминавайте. Каза Майкъл. От толкова време се готвите за това пътуване. Няма как да помогнете. Дори не исках да тревожа Томи. Докато се върнете, сигурно всичко ще е приключило. Наистина отдавна се готвим. Това бе последното, което стигна до слуха на Джейн. Прислужницата взе слушалката от ръката й. Ей, Бого, готова съм да се обзаложа, че никога не ми е харесвала тази жена, помисли си Джейн, подавайки безропотно ръката си на Паула. 17-та глава. Да ви донеса ли нещо? Попита Паула. Какво? Джейн вече не бе сигурна дали чува или се причува. Казах, не искате ли да ви донеса нещо? Още портокалов сок? Препечена филийка? Не може ли кафе? Разбира се. Но истинско. Не тези лайна без кофеин. Джейн. Паула.
Ако смятате да създавате пак проблеми, ще ви отведа в спалнята. Остави ме още малко тук. Обичам тази стая, Джейн отвори очи, за да се увери, че зимната градина е на мястото си. Щом искате да ви поощряват, трябва да се държите добре. Поощрения се дават на децата. След като вършите детинщини, естествено ще се държат с вас като с дете, поясни Паула. Не го правя нарочно. Просто се чувствам ужасно. Толкова съм объркана. Трябва да следвате наставленията на лекаря. Опитвам се. Трябва да се опитвате по-упорито. Благодаря, че ми позволи да сляза тук. Доктор Уитакър предложи да ви доведа в зимната градина. Благодарна съм му, каза Джейн, наистина бе така. Искате ли още кафе? Не. Както желаете. Как е дъщеря ти? Попита Джейн. Паула имаше наистина изморен вид. Добре е. Нищо и няма. Как се казваше? Каролайн ли? Кристин. Майка ти ли я гледа? Да. Временно. Обзалагам се, че не очакваше да се задържиш тук толкова дълго. Краят му се вижда. Защо? Защо мислиш така? Джейн се надигна в люлката. Не се вълнувайте. Казах го просто така. Прозвуча ми, сякаш знаеш нещо. Знам онова, което ми казва доктор Уитакър. И какво ти казва той? Продължи с въпросите Джейн. Че краят му се вижда, повтори Паула. Майкъл говори ли е с Емили? Не знам, Паула поливаше цветята. Сигурно му липсва. Сигурно. Говори ли ти за нея? Не. А за какво ти говори? Не говори много-много. Чувам ви като разговаряте, настоя Джейн. Понякога, когато съм в леглото нощем, чувам как си говорите в кухнята. Питам го как е минал денят. Разправя ми, ако се е случило нещо по-интересно. Тези неща би трябвало да споделя с мен. Да, така е. Говори ли за мен? Понякога. И какво точно? Че ви обича. Че много иска да ви помогне. Понякога плаче. Време е за хапчетата, Паула протегна ръка и ги подаде. Наистина ли трябва? Не ми правете номера, Джейн. Просто мисля, че е безсмислено. Доктор Уитакър смята тъкмо обратното. Казва, че ви помагат. По цял ден седя тук като зомби. Точно това се иска от вас. Да дадете възможност на вашето подсъзнание да си свърши работата, Паула пристъпи от единия на другия крак. Но аз не мога да мисля ясно. Непрекъснато ми се вие свят. Едва се движа. Никой не иска от вас да се движите. Колко време продължава това? Кое по-точно? Преди колко време се прибрах от болницата? Преди малко повече от 3 седмици. И просто седя по цял ден. Джейн долови очудване в гласа си. Възстановявате силите си. Но аз не съм си загубила силите. Нека да не спорим излишно, Джейн. Аз не споря. Искам да разбера. Разберете, че ако не си вземате хапчетата, доктор Уитакър ще продължи да ви слага инжекции. Той каза, че повече не се нуждае от тях. Да, но трябва да гълтате таблетките си. Е, кое предпочитате? Може би няма да е зле днес да се поразходим. Каза Джейн. Може би. Все така казваш. Така ли? Да, но никога не излизаме. Днес може и да излезем, Паула раздвижи рамене и продължи да бърше прах. Страхуваш се да не избягам, така ли? Не. Нямам сили да го направя, не бой се. Не се боя. Не си въобразявай, че ме заблуждаваш, натърти Джейн. Не ви заблуждавам. Знам защо ми позволи да стоя в зимната градина. Защо? За да съм ти под око. Не ти допадам много, нали? Подхвърли Джейн. Грешите. Тогава. Не ме питайте, Паула приближи задния прозорец и се загледа навън. Мислиш ли, че съм изневерявала на Майкъл? Не знам. Че съм му изневерявала с мъжа на съседката. Не знам. Тя е убедена в това. Да, така е. Мислиш ли, че тогава лъжеше? Не. Ще ми позволиш ли да се обадя на Даниел? Какво? Паула не скри удивлението си. Така ще мога да го попитам. Искате да се обадите на бившия съпруг на съседката си и да го попитате дали сте спала с него. Джейн, помислете как ще прозвучи това. Джейн затвори очи, сякаш да се защити. Паула бе права. Просто искам да разбера истината, прошепна тя. Сигурна ли сте?
Попита прислужницата. Звезда, звезда, звезда. Кой беше на телефона? Попита Джейн, когато Паула се върна. Някакъв тип искаше да ни абонира за списание Бостън Попе. Лъжеш. Джейн. Винаги познавам кога лъжеш. По лицето ти се изписва такава физиономия, сякаш устата ти е пълна с камъчета и не можеш да ги изплюеш. Глупости. Възпротиви се, Паула. Чух да казваш, че още съм в Сан Диего. Никой ли не ви е споменавал, че да се подслушва е невъзпитано? Не знам. Не си спомням. Това не е смешно, Джейн. Искам да знам още колко смяташ да ми пречиш да говоря с приятелите си. Надявам се, докато си спомните кои са вашите приятели. Какво лошо има да поговоря с тях сега? Попита Джейн. Това по всяка вероятност ще разстрои вас, за тях е абсолютно сигурно. Защо да ги разстрои? Защото говорите доста неясно. Провлачвате думите, отвърна Паула и оправи възглавницата зад гърба й. Така ли? Не знаех. Ще се разтревожат и ще поискат да ви видят. Е, и? Поглеждали ли сте се напоследък в огледало? Мислиш, че съм ужасна, нали? Джейн втренчи очи в Паула, без да е сигурна, че иска да получи отговор. Мисля, че имате тежък характер. Чудиш се как мъж като Майкъл може да търпи жена като мене. Когато мъж като доктор Уитакър поеме ангажимент, никога не се отмята, поясни Паула. Каквото и да става. В добър и страшен час. В позор или в слава. До гроб ще бъда с вас, усмихна се на последния стих Паула. Какво печеш? Джейн се подпря на вратата между кухнята и зимната градина. Паула се обърна. Какво търсите тук? Това е моята кухня. Паула вдигна рамене. Тогава си вземете стол и седнете. Мога ли да помогна с нещо? Стойте тихо и не ме разсейвайте. Не ми се ще да си отрежа пръста, докато бърборя с вас. Какво режеш? Ябълки. Штрудели ще правиш. Мисля, че на Майкъл ще му дойде добре нещо такова. А, значи вече сме на Майкъл, отбеляза Джейн. Телефонът иззвъня. Тя обърна глава към него, виенето на свят продължаваше. Хвана се за ръба за масата. Погледът ти се насочи към малката ваза с летни цветя в средата. По дяволите, защо телефонът винаги звъни, когато съм с мръсни ръце? Паула взе една кърпа от закачените до мивката. Без да се замисля, Джейн стана и се насочи към апарата на стената. Не се обаждайте. Защо? Телефонът е мой. Тя грабна слушалката. Ало. Паула захвърли кърпата, хвана шнура и почти го издърпа от ръцете й. Джейн се завъртя като голямо кълбо и го уви около тялото си. Само ръцете й останаха свободни, колкото да държи побеснялата Паула на разстояние. Не се приближавай. Изсъска и тя. Ало. Ало. Джейн, ти ли си? Здрасти, извика Джейн в слушалката. Джейн, ти ли си? Да, аз съм. Чудесно. Чудех се какво става. Сюзен се обаждала онзи ден и говорила с новата ви домашна помощница или каквато и да е там. Отговорила й, че още си в Сан Диего и не знае кога ще се върнеш. Върнах се с нощи, едва не се изсмя Джейн. Ако моментът не е подходящ, мога да звънна по-късно. Напротив, много е подходящ. Липсваше ми. С кого по дяволите говори? И ти на мен. Не мога да повярвам, че си прекарала близо месец с Гаргамела. С кого? С снаха си. Гаргамела. Не се ли казваше Елинър? Нали ти я беше кръстила така? Напомняла ти за злия магиосник Гаргамел, дето преследва смърфовете. Какво ли ти обяснявам? Нали сама си ми го казвала? Тя лоша ли е? Е, не, но... Разправяше, че не си падаш по нея. Джейн, случило ли се е нещо? Разговорът ни е доста странен, ако не ти е направило впечатление. Не, всичко е наред. Ти как си? Джейн наблюдаваше как Паула бавно стеснява дистанцията помежду им. Не се приближавай. Какво? Не говорех на теб. Какво искаш да кажеш с това не се приближавай? В кухнята има голям паяк, по-добра метафора за Паула не можеше да измисли. Нали знаеш как ги мразя? Не, не знаех. Паула започна да се поклаща напред-назад. Вероятно се надяваше на Джейн да й се завие свят. Стой мирно, дявол да те вземе. Джейн, не му обръщай внимание. Сигурно е по-оплашен от теб. Дайте ми слушалката, Джейн.
Гласът на Паула бе тих, успокояващ, почти хипнотичен. Не се приближавай. Джейн, защо не ми звъннеш ти? Не. Паула скочи към нея и протегна ръка към слушалката. Джейн се дръпна, омота се още повече в шнура. Притисна слушалката с рамо към ухото си. Отблъсна Паула с свободната си ръка. Грабна ножа от кухненския плот и го размаха към прислужницата. Тя замръзна за момент. После се стовари в един от столовете, за да покаже, че се признава за победена. Господи, Джейн, този паяк май си го бива. Какво става там? Джейн не изпускаше от око Паула. Прислужницата леко се размърда. Джейн размаха заканително ножа. Дишаше тежко. Погледът ѝ бе като на див звяр. Какво да направи? Да каже или да не каже какво става? Какво точно ще каже? Помощ? Държат ме затворена в собствената ми кухня. Мъжът ми и прислужницата ме тъпчат с лекарства. Не ми позволяват да се срещам с приятелките си, които и без друго не помня, тъй като съм си изгубила паметта. По-скоро ще помисли, че съм си изгубила разсъдъка. Пък е и доста близо до истината. Освен, ако не я уговоря да дойде тук. Да ме види лично. Да поговорим спокойно. Да й обясня какво става. Ще се радвам да те видя, произнесе Джейн. Паула стисна зъби. Кога ще се видим? Точно за това се обаждам, да разбера дали уговорката ни за довечера е в сила. За довечера. Знаех си, че си забравила. Преди минута казах на Питър. Обзалагам се, че я изхвърчала от главата. Така де, уговорката беше толкова отдавна. Не съм забравила, разбира се. Значи вечерята остава, така ли? Естествено. Сигурна ли си? Все пак, току-що пристигаш от Калифорния. Не се съмнявам, че имаш цял куп неща за вършене. А защо, мислиш, съм се върнала? Наистина ли? Ласкаеш ме. Сигурна ли си, че ще се подготвиш? Не е ли по-добре да отидем на ресторант? Дума да не става. Какво правеше всъщност? Трябваше светкавично да се образява. Не беше лесно, световъртежът не спираше, сърцето й биеше като полудяло, ръката й заплашително стискаше ножа. Само една секунда. Да прецени всичко. С кого говори? Кой е този Питър? Очевидно съпруга ти. Ще дойдат на вечеря. Още до вечера. Питър. Повтори на ум, стискайки още по-здраво ножа, за да охлади желанието на Паула да предприеме нещо. Прислужницата обаче само приметна крак върху крак. Може би се бе примирила с обстоятелствата. Чака. Дебне като котка пред мишата дупка, рече си Джейн. При първа възможност ще ме нападне. Междувременно трябва да преценя чий е гласът от другата страна на линията. Разбира се, мога да попитам. С усилие потисна смеха си. Да, заповядай, чакам те в 7. Между другото, ти коя беше? Не прави глупости. Разсъждавай. Не се дръж лекомислено. Тя е твоя приятелка. Вероятно много близка. Подсказа ти коя е. Името на съпруга е Питър. Питър кой? Питър Котангел. Питър Рабит. Питър Финч. Състават Питър, Пол и Мери. Питър, Питър, лош и хитър. Свети Петър. Петър плет плете, по 3 пъти преплита. Ако си приятел. Името ти трябва да е било в тефтерчето ми. Опита се да прелисти мислено страниците. Една, втора, трета. Лорейн Апълбай, Дайан Брюстър, Дайвид и Сюзен Карни, Джанет и Юнхарт, Ефирос Макдърмот, Хауърт и Пеги Роуз, Сара и Питър Таненбаум. Да. Кой друг би могъл да бъде? Колко приятелки имаше с мъж на име Питър? Жената от среща бе Сара Таненбаум. Джейн стисна устни, за да не извика името и на глас. В колко ни искаш, значи? Колкото по-рано, толкова по-добре. Сигурно трябва да си легнеш по-рано. Напротив. Ще ми се да говоря с теб. На мен също. Пак имах скандал с онзи от гестапо. Какво? С моя съсед. Ще ти разкажа като се видим. Можеш да се гордееш с мен. Значи, в колко? В 7? Чудесно. Да донеса ли нещо? Например, десерт? Не, не дай, по устните й се плъзна усмивка. Точно правя щрудел. Паула заби поглед в тавана, ако може, ще ме убие с очи, даде си сметка Джейн. Звучи примамливо. Нямам търпение да го опитам. Аз също. И ако някой ти се обади, добави Джейн, за да отложи вечерята, не го слушай. Елате при всяко положение. Обещаваш ли? Че кой може да се обади? Не знам. Някой. На майтап. Може и Майкъл. Майкъл.
на шега. Джейн, какво става? Има ли нещо, което не знам? Ще се изненадаш. Не виждам точно ти с какво можеш да ме изненадаш. Обещай, че ще дойдеш. На всяка цена. Джейн, започваш да ме притесняваш. Обещай. Добре де, обещавам. Сега ще ми кажеш ли какво става? До вечера. И не закъснявайте. Линията прекъсна. Джейн свали слушалката до гърдите си и усмихната остави ножа върху дървения плот. Паула рязко скочи и го разкара по-далеч от Джейн. Вие сте луда. Знаете ли това? Можехте да се нараните. Джейн спокойно се зае да размотава телефонния кабел от себе си. Чувстваше се с повишен тонус и при повдигнато настроение. Най-сетне, жива. Всичките лекарства в организма и не бяха в състояние да потиснат радостта и възбудата. Овеси слушалката на стената и седна на масата. Усмивката не слизаше от лицето й. Познай кой ще дойде на вечеря. Каза тя. 18-та глава. Искаш ли нещо за пиене? Мислиш ли, че мога? Нямам предвид алкохол. Кола или нещо газирано? Нещо газирано, ако обичаш. Защо се държеше така мило? Джейн проследи как Майкъл се отдалечава за напитките. Ще си налея сама, настигна го тя. На масичката Паула бе наредила чаши и бутилки. Боиш се да не ти сложа нещо в чашата, така ли? В гласа му прозвуча обида. Не, разбира се, отвърна Джейн. Точно от това се опасяваше. Дали не преиграва излишно? Бил се разтревожил, дори се изплашил, когато Паула му разказала какво се е случило след обед. Докато и помагаше да се облече за вечерята обаче, насаме призна пред Джейн, че разбира както страховете, така и желанието и да се срещне с приятели. Естествено, Паула била прекалила, напразно се била борила за слушалката. Щом Джейн чувства, че е в състояние да се забавлява, той с удоволствие ще подомакинства. Искал обаче поне да знае кого очакват на вечеря. Не. Отвърна тя. Не мога и не искам да ти кажа. Добре, кимна той. Това е разбираемо. Отказа да вземе лекарствата си. Той не настоя. От сега нататък те оставям да решаваш сама, каза Майкъл и я помоли Паула да сготви и поднесе вечерята. Джейн не възрази. Щеше да яде само от общите ястия, за да се предпази от евентуални лекарства. Искаше да е будна и бодра. Макар че съвсем не бе сигурна какво ще каже на Сара. Ако човекът, който дойде на вечеря се нарича така. Джейн отвори нова бутилка. Наля и се загледа в танцуващите из чашата мехурчета. Отпи малка глътка. Върна се на стола си до камината и вдигна поглед към Майкъл. Той приготвяше своя джинфис. Погледна я и се усмихна. Тя му отвърна със същото, въпреки че и костваше известни усилия. Честно казано, не се чувстваше нито много силна, нито особено бодра. Само решителна, рече си на ум, стискайки зъби зад разтрепераните устни. Добре ли си, скъпа? Отлично. Те ще се появят едва след десетина минути. Можеш да се качиш да полегнеш. Нищо ми няма. Изглеждаш чудесно, репликата му прозвуча почти убедително. Наистина ли? Тя лично се съмняваше. Елегантна, да, не повече. Доста се беше постарала, за пръв път сложи грим. Позволи на Майкъл да държи ръката й, когато почувства, че трепери. От желание да предаде на лицето си цвят, май попрекали с ружа. Той среса косата й на момичешка опашка, прибра я с една розова шнола на Емили, тя добре хармонираше с блузата й. Защо Майкъл се държи така? Каква е причината да е толкова мил с нея? При ужасния й характер. Защо излъга лекарите и полицията, искаше да го попита. Улови се, че все още се опитва отчаяно да му вярва, че се надява, съпругът ти да има задоволителни отговори на всички нейни въпроси, че може да върже двата скъсани края. Да възвърне доверието й. Беше ли възможно? Моля те, обясни ми ужасните си лъжи, Майкъл. Опровергай безбройните ми подозрения. Прогони лъжата. Не можеше да го попита. Не можеше да рискува. Не можеше да го разгневи точно сега, когато приятелите им са вече на прага. Само една единствена инжекция ще я превърне в безпомощно бебе. Сигурна ли си, че силите ти ще стигнат? Попита той. Тя мълчаливо кимна. Всъщност, от страх ли не му задаваше въпросите си? Или просто не искаше да чуе отговорите им? Нима тъкмо от това се опасяваше, че те ще бъдат задоволителни. В такъв случай какво щеше да излезе? Че наистина е в нервен срив. Че отказът да приема лекарства задълбочава този срив.
че сама си е виновна за всичко. Че състоянието й може да продължи до безкрайност. Дори до края на живота й. Че някъде, Бог знае къде, тя е загубила своето собствено аз, а онова, което седи сега пред камината, не е нищо друго, освен прибралото се вкъщи нищо. Отпи нова, голяма глътка. Трябва да избере един от двата варианта. Или е много болна и съпругът ѝ искрено се мъчи да ѝ помогне, или е жертва на неговото коварство и той се опитва да я унищожи психически. Е, хайде! Какво ще си избереш, многоуважаема състезателко? Билет номер едно или билет номер две? Вариант номер едно или вариант номер две? Останете с нас за поредния епизод от серията Младите и психиасалите. Звънецът иззвъня. Аз ще отворя, извика Джейн. Паула спря на средата. Няма нищо, успокои я Майкъл. Тя се оттегли в кухнята. Ръцете на Джейн видимо трепереха. Разля питието. Внимателно остави чашата на малката масичка до стола, пое няколко пъти дълбоко дъх. Надяваше се краката й да се окажат по-стабилни от ръцете. Ще се справиш, окоръжи я Майкъл и стана от дивана. Джейн с усилие премести единия си крак. Звънецът иззвъня повторно. Спокойно. Чу гласа на Майкъл. Успя да се добере до входната врата и я отвори. Пред нея се изправиха двама симпатични непознати. Жената носеше букет градински цветя. Мъжът – бутилка бяло вино в зелена бутилка с формата на риба. Добре дошла вкъщи. Възторжено извика жената и сърдечно прегърна Джейн. Как смееш да изчезваш за толкова дълго и никого да не предупреждаваш? Гостенката отстъпи една крачка и я заоглежда. Пред Джейн стоеше висока, слаба жена с права, кафява коса и изрусени кичури. Носеше тъмно сини панталони и небесна копринена блуза с гранатова брошка, представляваща две устни с надпис между тях цункай ме. Обеците й, гроздове от многоцветни звезди, стигаха чак до раменете. Устните й бяха изрисувани с ярко червило. Първото впечатление на Джейн от Сара Таненбаум бе, че си има работа с една много, ама много фина и жизнена дама. Само не и стана ясно какво общо би могла да има с нея. Гостенката, като че ли се питаше същото. Какво си направила? Високопарно попита тя. Джейн вдигна ръце и прикри лицето си. Какво искаш да кажеш? Какво си направила с лицето си? Непознатата улови в длани главата и се вторачи в кожата около очите й. Да не си си правила пластична операция в Калифорния. Ама, че шанта въпрос. Обади се мъжът зад нея и тикна бутилката в ръцете на Майкъл. Радвам се да те видя, приятелю. Как я караш? Горе-долу. Ти как си? Аз съм бомба. Щом мине времето на данъците, винаги съм екстра. Здравей, Сара, Майкъл сърдечно разцелува гостенката и ги поведе към хола. Какво е? Чу Джейн шепотът на Сара и видя как Майкъл кимна. Тя обаче продължи да упорства. Какво си направила с себе си? Междувременно разсеяно бутна цветята в ръцете на Паула. Прислужницата остави подноса, който носеше, взе букета и тръгна към кухнята. Коя е тази? Едва сега я забеляза Сара. Какво става в тази къща? За Бога, Сара, още не сме влезли. Сгълча жена си Питър. Това беше Паула, обясни Майкъл. Джейн усети острият поглед на приятелката си. Чистеше два пъти седмично, но когато Джейн си взе голямата отпуска, аз я помолих да идва всеки ден и тя прие. Поне за лятото. Винаги ви е вървяло, въздъхна Сара, без да свали очи от Джейн. Не съм си правила пластична операция, почувства се длъжна да отговори Джейн. Наистина. Може би съм попрекалила с грима. Не, не е изкуствено. О, жена ми е спец по изкуствените работи, нали, скъпа? Намеси се Питър. Вземете си от гъшия пастет, момичета, превъзходен е. Мисля, че изглежда много добре, притече се на помощ Майкъл, целувайки жена си по гримираната буза. Какво искате за пиене? Кървава Мери, веднага отвърна Питър. Това джин фис ли е? Посочи Сара чашата в ръцете на Майкъл. Точно така. Добре изглежда. Ти какво ще пиеш, Джейн? Джейн вдигна чашата си като за тост. Мисля, че ще продължа на газирано. Вече не се съмнявам, че има нещо, заключи Сара. От кога мина на безалкохолни питиета? Стомахът ми е малко разбъркан, излъга Джейн, чувствайки, че моментът не е подходящ за по-сериозни теми. Сигурно от самолета. Защо просто не го отложихме? Щяхме да дойдем друг ден.
Няма ми нищо. Наистина. Видът ти не е идеален. Сара. Стига си ме, Сара Освал. Имам право да се притеснявам. Да се притесняваш, да, но не и да си неучтива. Като стана дума за неучтивост, прекъсна ги Майкъл, мисля, че не сме ви благодарили за виното и красивите цветя. Удоволствието е наше. Какво ми е на лицето? Попита Джейн шепнешком. Сара се поколеба. Как да се изразя без да прозвучи зле? Поклати глава тя. Не знам. Сара силно въздъхна. Не знам. Имаш вид на балсамирана. Направо не си същата. Не смея да те пипна с пръст. Може пък наистина да е от грима. Или от цвета на блузата. Нещо прекалено ми розовееш. Винаги съм харесвал Джейн в розово, намеси се Майкъл, прегърна жена си, а с другата ръка подаде на Сара нейния джинфис. Не, най-много и подхожда синьото, вдигна чашата си за тост гостенката. На здраве на всички. Отпиха от питиетата. Джейн довърши своето. Искаш ли още? Внимателно попита Майкъл. Ще си налея, отвърна Джейн. Позволи на мен, Питър бързо напълни чашата й. Защо стоим прави? Да седнем. Добра идея. Да опитаме от този пастет, с който се тъпче Питър. Разбира се, скъпи дами. Той намаза една филийка и я подаде на Сара, после се обърна към Джейн. Сигурно и ти няма да откажеш. Джейн се опитваше да разбере шегува ли се или я пита сериозно. Питър Таненбаум и приличаше на голямо, красиво дете. Също като съпругата си, бе висок и слаб, с тъмна, вече прошарена коса. Имаше нещо дяволито, определено детско в кафявите му очи. Човек никога не можеше да каже кога говори сериозно и кога се шегува. А има ли изобщо някой, за когото такова нещо можеше да се каже? Не гледай така мрачно. Рече и той. Ако не искаш, не го яш. Джейн пое филийката от протегнатата ръка на Питър и бързо я изяде. То се знае, сега ще поискаш още. Хайде, разкажи ни за Сан Диего, поткани я Сара. Какво прави толкова време там? Ама, че приказки. Сан Диего е страхотно място, прекъсна я Питър. За седмица, да. Но цял месец? Отвърна жена му. Колко пъти можеш да посетиш зоологическата? Джейн много обича зоологическата в Сан Диего, потвърди Майкъл. Да, но едва трае снаха си. Винаги си казвала, че няма капка ум в главата, напомни и Сара. Може би се е променила, възрази Майкъл. В такъв случай, трябва да се е променила до неузнаваемост. На някой им се случва. Така ли? И от кога? Жена ми, както знаете, е циничка. А пък мъжът ми е компетентен по всичко. Ах, тази любов от школото? Супер е, а? Е, добре. Рече Сара. Очевидно трудно можеше някой да я разсее. Ходила си в зоологическата. Във военноморския музей. Направила си някоя и друга екскурзия с параход, а после... Какво става? Отсече Питър. Разпит ли водиш? Какво правят хората, когато са в отпуска? Ходят на гости, по приятели, по роднини, разглеждат забележителности, опитват се да си починат. До Лос-Анджелис беше ли? Само за няколко дни, излага Джейн. Отново почувства леко замайване. Дали не се дължи на това, че си съчинявам, помисли си. Беше страхотно, добави след миг. Е, сега вече ми скри топката, възкликна Сара. Нали го ненавиждаше този град? Ами, понякога го ненавиждам. Но този път е изключение, така ли? Този път беше страхотно, отговори Питър на место Джейн, допивайки коктейла си. Е, Майкъл, какво ново в света на медицината? Само работа. Толкова работа, че не можа да идеш с жена си? Клъвна го Сара. Летях до там на няколко пъти за почивните дни. Чудесно. А в света на счетоводството? Побърза да върне въпроса Майкъл. Джейн видя как лицето му се разделя на две половини и се съединява отново. Какво и става? Лятото е добър сезон. Не е толкова напрегнато. Човек може да си поеме дъх, да намери някой и друг нов клиент. Похвалих ли се кого доведох в фирмата? Джейн, лошо ли ти е? Надигна се от стола си Сара. За миг ми се зави свят. Джейн, какво има? Добре ли си? Джейн спря поглед върху разтревоженото лице на Майкъл. Ще се оправя. Възможно ли е Паула да е сложила нещо в пастета? Сякаш в отговор на негласното й обвинение, Майкъл си намаза филийка и я изяде, а Питър се наведе, за да си приготви следващата.
Значи не беше от пастета. От какво тогава? От газираното питие? Възможно ли е Майкъл все пак да е сложил нещо в него? Моля те, не се разпадай по шевовете точно сега, безмълвно простена тя. След обед се чувствах добре. Е, добре е може би силно казано. Поне не ми се повдигаше, нито пък бях така безпомощна. Стаята не се въртеше, нито гласовете изчезваха и се връщаха. Задръж поне до края на вечерта. Трябва да обясниш на Сара всичко. Как ли ще реагира тя? Видът на Джейн вече и бе направил впечатление. Непрекъснато намекваше за Сан Диего. Явно, бе усетила нещо. Знаех си, че не си падам по снаха си, помисли си Джейн и си припомни телефонния разговор с нея, беше се опитала да я убеди, че се нуждае от помощ. Хубаво е, че поне инстинктите ми са вред. Е, щом като са вред, какво ти подсказват те за Сара Таненбаум? Как ще приеме амнезията ти? А версията, че си затворена в къщи? И тя като снаха ти ли ще вика, Джейн, нищо не разбирам. Също като нея ли ще предпочете да повярва на Майкъл? Защо тя трябва да приеме, че Майкъл те лъже, след като ти самата не си убедена в това? Знаеш, че го прави с невероятна лекота. Би летял няколко пъти до Сан Диего. Защо го изтърси? Дали и тя, като Елинър, няма да си помисли, че си откачила? Какво точно смяташ да й кажеш? За 10 000 долара? За кръвта проклята? Синьото е твоят цвят, каза Сара. Така и му рекох, Франк, направи си услуга и се отърви от този глупак. Знам, че е клечка. Хубаво е да можеш да се похвалиш, аз работя за Еди кой си. Обаче той си е жива болест. Изобщо не си струва. Взел да звъни посред нощ на Франк, за да обсъди ли някакъв си негов сън за данъчни трикове. Сън? Можеш ли да си представиш? И Франк го слуша. Естествено, че ще продължи да се обажда. Излиза по-евтино, отколкото да идеш на психиатър. Нищо чудно да докара и Франк до лудницата. И коя е тази важна клечка? Не мога да ви кажа нито дума повече. Вече раздрънка по целия град, парира Сара своя съпруг. Чарли Макмилан. Кой е той? Синоптикът от 6-ти канал. За Бога, Майкъл, почваш да ставаш скучен. Никого не познаваш. Ти знаеш за кого говоря, нали, Джейн? Джейн? Джейн направи усилие да се фокусира върху лицето на Питър. Защо не стои мирно, помисли си тя. Опитваше да си спомни какво я бе попитал. Как да го чуе? Той говореше все по-тихо. Чуваше го като далечен глас по телефона. Извинявай, не те чух. Джейн, какво има? Не искаш ли да полегнеш за няколко минути в спалнята? Можехме да дойдем друг път. Не, нищо ми няма. Наистина, какво толкова е станало? Нахвърляте ми се, само защото не съм чула нещо. Стори ми се, че ще паднеш от стола, рече и Сара и се премести по-близо. Джейн поклати глава. Нищо ми няма. Може би съм просто прегладняла, погледна Майкъл. Той сочеше с пръст края на устата си. Даваше и знак, че има нещо на устата й. Джейн вдигна ръце и избърса тънката ивица слюнка. Искаше да пие глътка от газираното питие, но се отказа. Къде се губи Паула с вечерята? Не беше яла нищо от обяд. Слабостта й сигурно е от глад. Ще се почувства по-добре, ако поеме малко храна. Колко кила си свалила? Попита Сара. Как беше прочела мислите й? Отслабнала ли съм? Отвърна Джейн с въпрос. Появи се Паула. Кой знае защо това й хареса? Вечерята е готова и ви очаква, тържествено обяви прислужницата. Джейн скочи на крака, но трябваше да се улови за Паула, за да не се строполи. Остави това, Джейн. Ние трябва да си вървим, а ти да легнеш. Нищо ми няма, настоя Джейн. Сигурно е от летенето. Питър я придружи до столовата. Майкъл, няма ли да ни кажеш какво става? Чу как Сара стих глас притиска Майкъл. Хайде всички на масата, провикна се Джейн и зае председателското място. Майкъл не можа да отвърне на Сара. Двамата заеха местата си. Мъм, има чудесен вид, с пресилено весел глас каза Сара, докато оглеждаше блюдата, които прислужницата редеше на масата. Заповядайте, подкани ги Джейн. Мъжът и гостите вече пълнеха чиниите си с храна. Тя направи същото. Изчака ги да опитат от специалитетите на Паула и набоде парче пилешко месо на вилицата. Много е вкусно, обади се Сара. Тази жена е истинско бижу. Не я пускайте. Джейн натика залъка в устата си. Разбираше, че всички гледат в нея.
Дъвчеше нарочно по-бавно. Съсредоточаваше се върху всяко движение. Преглъщаше залък подир залък. Не усещаше никаква вкусова разлика, пилето й се виждаше до сущ, като зеления фасул или ориза. Всичко се сливаше в едно. Молеше се само да не повърне, поне докато станат от масата. Какво е станало с брачния ти пръстен? Попита уж между другото Сара. Джейн погледна лявата си ръка, на този въпрос Майкъл вече бе отговарил, но как точно, не помнеше. Реших да й купя нов, с диаманти. Какво ще кажеш? Ще кажа, че си страхотен мъж, отвърна Сара и го потупа по ръката. Ей, как така още не сте попитали за Хитлер? Смени неочаквано темата Питър. Очевидно разговорът за диамантите не бе по вкуса му. Какво? Джейн се опита да остави вилицата в чинията си. Тя падна със звън на земята, но Джейн не понечи да я вдигне. Гледаше Питър. Наистина ли бе споменал Хитлер? Нашият съсед. Господин Тормоз, поясни Сара. Онзи, дето като ме види, козирува. Гестапото. Споменах ти за него по телефона. Можеш да се гордееш с мен. Наистина го сложих на място. Помоли го най-любезно да не си оставя буклука точно пред нашата къща. Не е така. Казах му, че ако пак си остави буклука пред къщата ни, ще си го намери разпилян в предния двор. Браво на теб, възкликна Майкъл. Е, разбира се, не е от класата на Джейн. Какво имаш предвид? Попита Джейн, хващайки се за масата. Сара се раздвояваше пред очите й. Ти щеше да го наречеш фашистки гъс и да изпразниш кофата на главата му, отвърна и Питър, а Сара и Майкъл се разсмяха едновременно. Джейн чу смеха много приглушен, сякаш плуваше под водата, а те стояха далеч на брега. Опита се да се насочи към тях, да подаде глава над вълни, да поеме въздух с дробовете си. Усилията я тласкаха още по-надолу към бездната. Давя се, а никой не разбира, каза си тя. Никой не може да ме спаси. Защо се чувствам така? Ядох само това, което и останалите. Саморъчно отворих бутилката с газираното питие. Сама си налях. През цялото време държах чашата си в ръце. Да, Питър ми наля. Но и тогава не я изпуснах от око. Не, не е вярно, в миг осъзна Джейн. Остави чашата си, когато отиде да отвори входната врата. Докато посрещаше Сара и Питър, Майкъл спокойно би могъл да пусне нещо в питието. Дали го е направил? Господи, наистина ли го е направил? Сара, трябва да ми помогнеш. Думите сякаш ги произнасяше някой друг. Сякаш отстрани видя как тялото й се свлича на пода, как Майкъл, Паула, Сара и Питър се втурват към него, как Майкъл я вдига и носи по стълбите към спалнята, а Сара и Питър го следват по петите. По дяволите, Майкъл, няма ли да кажеш какво става? Изруга Сара. Джейн се опита да отвори очи, бяха като залепени. Напрегна се да не изгуби съзнание, чу, че някой плаче. Позна гласа на Майкъл. Господи, ако знаех, тихо хлипаше той. Не можете да си представите какво ми е на главата. Разкажи ни. Джейн е в пълен срив, гласът му беше дрезгав, неузнаваем. Това е невъзможно. Дори и с затворени очи Джейн усещаше, че всички са се вторачили в нея. Не помни коя е. Нито себе си, нито мен, нито общия ни живот. Но това е абсурд. Тя помни нас. Прекъсна го Питър. Не съвсем, поправи го Сара. Беше забравила Хитлер. Веднага стана ясно. Поне за мен. Какво още ти е ясно? Питаше се Джейн. Молеше се Сара да й се притече на помощ. Беше доста странна по телефона след обед. Казах си, че не изглежда добре, в мига, в който я видях. Някакви лекарства ли й даваш? Лекарят ти предписа слаб транквилант, но тя отказва да го пие. Твърди, че от него не се чувства добре. Вече не знам какво да правя, Майкъл замълча за миг и продължи. Нямате представа колко е ужасно. Държи се напълно непоследователно. В един момент е бодра, в следващия, без капка сила. Сутрин е кротка като коте, след обед, луда за връзване. Изхвърля дрехите от гардероба, къса, тъпче. Никога не знам какво да очаквам. От колко време е така? Поне от месец. В това състояние ходи в Калифорния. Въобще не е била там. Джейн чу как Сара ахна от изненада. Всъщност, нещата продължават много повече от месец. Тя не е същата още от катастрофата. Изглежда съм се надявал на чудо. Но тя се справяше много добре. Нямаше никакви признаци. Само пред хората.
когато излизахме, наистина полагаше усилия. Не знам. Може би и дойде твърде много. Изведнъж сякаш реши, че иска да се махне от всичко. Лекарите го наричат състояние на хистерично бягство. Не мога да повярвам. Ще се оправи, нали? Смятаха, че вече трябва да се е оправила, а тя става все по-зле. Днес след обед заплашвала Паула с нож. С нож. Боже мой! Не знам какво да правя. Ами ако следващия път нарани човек, ако посегне на себе си, няма да направи такова нещо. Мога ли да рискувам? Какво говориш? Не знам. Вече нищо не разбирам. Депресията е силна. Не ми разрешава да й помогна. Всеки път, когато излизам, ме е страх, че като се върна, няма да я намеря. Боя се да не опита да. Не искам дори да го кажа. Джейн не е от хората, които посягат на живота си, рече Сара, разбирайки опасенията на Майкъл. Това Джейн ли беше тази вечер? Просто попита той. Въпросът я усмири, стаята спря да се върти. Ако не започне да се оправя, започна Майкъл с тих глас, ще трябва да помисля за болнично заведение. Джейн чуваше участеното му дишане. Майкъл, не бива. Какво друго мога да направя, Сара? Кажи как да постъпя и ще те послушам. Вече съм на края на силите си. Опитах всичко. Не знам дали изобщо имам избор. О, господи, помисли си Джейн, няма ли кой да ми помогне? Мракът бавно я завладяваше. 19-та глава. Сънува, че Емили и се обажда и я моли да се срещнат на бостънското пристанище. Когато Джейн отива на мястото, Емили вече я няма. Хуква да я гони по цялото протежение на река Чарлз, по край редиците екскурзионни лодки и аквариума на Ню Ингланд, пристаните и пилоните на бреговата охрана, през моста Чарлстън, по край сборното място на групите за разглеждане на градските забележителности, към Бостънското военно адмиралтейство. Дотичва до пристанището, точно когато корабът на Емили потегля. Емили! Емили! Боя се, че вие не сте от нашата група, казва и млада жена. В гласа й има укор. Ако екскурзията ви привлича, записването става в нашия офис, в градската градина. Емили ще ви чака там. Емили! Изкрещява Джейн и гази гроба на добрата разказвачка в старото гробище Гренъри. Емили, къде си? Изтървай я за малко, казва някой. Замина с Гаргамела. О, не! Каза, че ще те чака в Фанюъл Хол до 4 часа. Джейн скача в първия чакащ автомобил и се понася. Бясно натиска клаксона, размахва среден пръст на всеки, който и се изпречва. Дръж си нервите. Предупреждава майка от задната седалка. Не искаш да катастрофираме, нали? Изведнъж вижда как тъмнозеленото Волво се носи неуправляемо насреща й. Опитва се да завърти волана. Той е като закован. Натиска до отказ спирачките. Нищо? Не. Изкрещя Джейн и толкова силно скочи в леглото, че едва не падна. Трескаво огледа стаята. Беше в собственото си легло, в собствената си къща. Хвърли поглед към нощното шкафче, към мястото, където по-рано се намираше телефонът. Емили не се беше обаждала. Или се беше опитвала да позвани. Две самотни, треперещи от ужас души. В мозъка й отекна далечен шепот. Вече не знам какво да правя. Нямате представа колко е ужасно. Държи се напълно непоследователно. Майкъл? Тя не е същата още от катастрофата. Защо говориш така? Има ли нещо за катастрофата, което премълчаваш? Ако не започне да се оправя, ще трябва да помислим за болнично заведение. Болнично заведение? О, господи! Сигурно и това е сънувала. Всичко е сън. Какъв друг избор имам? Болнично заведение. Майкъл каза, че ще трябва да помисли за болнично заведение. Измамва я, наблъсква я с лекарства, след което сълзливо заявява пред една от най-добрите й приятелки, че изборът е само лудницата. Никакъв сън. Този кошмар бе наяве. Трябва да се махна от тук. Джейн отметна завивките. Все още бе с снощните дрехи. Чудесно. Не бе сигурна дали има сили, за да се облече. Само нозете й бяха боси. С няколко крачки до гардероба, това можеше да се оправи. Пръстите на краката докоснаха килима. Познатият световъртеж се появи отново. Дръж се, заповяда си тя. Съсредоточи се на донова, което трябва да свършиш. Махни се от тук, докато все още имаш възможност. Какво смяташ да правиш, щом излезеш от тук,
пита я собственото й отражение, само вглъбено той, наподобяващо застинала маска лице. Затова, по-късно. Всичко по реда си. Първо трябва да напусна тази къща. Джейн отвори вратата на гардероба и обу едни черни обувки. Нещо наподобяващо малки камъчета убиваше пръстите й. Какво правиш? Джейн замръзна. Беше гласът на Паула. Трябва да отида до банята, излъга тя. Стараеше се да запази спокойствие, да не залита. Добре, но банята не е там. Почувства как ръцете на Паула върху раменете я насочват в нужната посока. Ето така. Сега напред, тя леко я тласна, сякаш бе дете, което се учи да ходи и я пусна. Май имам нужда от помощ, произнесе Джейн, олюлявайки се. Прислужницата застана до нея. Боже мой, какво е това? Извика Джейн и посочи напред. Кое? Паула се наведе към ваната. Джейн силно се олюля. Прислужницата се опита да я задържи, но под силата на тежестта и политна към ваната и силно удари ръката си. Извика не толкова от болка, колкото от ужас. Джейн се втурна към стаята, затръшна вратата, избута нощното шкафче, за да прегради пътя й. Разбираше, че това едва ли ще затрудни Паула особено. Поне щеше да я забави, докато се измъкне. Не може да се каже, че хвърчеше надолу по стълбите. Често губеше равновесие, дори се подхлъзна на последните стъпала. Чу как Паула излезе от банята и изтрополи по коридора. В този миг Джейн хлопна входната врата. Джейн, за Бога, какво правите? Къде смятате да отидете? На улицата стоеше паркирана колата на Карол. Дано е отключена, помисли си Джейн. Натисна дръжката. Едва не се разплака от радост, тя се отвори. Скочи вътре и тихо прибра вратата. Сви се на пода под предната седалка. Сърцето й биеше лудо. Стомахът й се сви на топка. Чу гласът на Паула. Викаше я. Представи си как тича по улицата и я търси, как обикаля къщата, как отчаяно вдига ръце. Сега какво? Дали ще си влезе обратно? Ще позвани ли пак на Майкъл? Сколко време разполагам, трескаво мислеше Джейн. Как да постъпя? Почувства с кожата си как някой наднича през прозореца. Край на играта. Не искаше да вдига очи, за да лиши прислужницата от радостта, че я е заловила. Като че ли съм някакъв престъпник? Вратата се отвори. В съзнанието й веднага изплува окървавената рокля, пачките долари в джобовете на шлифера. А може би съм точно това? Може би наистина заслужавам присъдата си? Не е ли време да се откажеш? Попита онази нейна половина, която бе изчерпала силите си и мислеше как по-бързо да се върне в леглото. Пое дълбоко дъх. Облегна се на изтърканата кожа, покриваща седалката и погледна към стъклото. Отвън и се усмихваше бащата на Карол. Гледаше я, сякаш бе екзотична птица, заключена в кафес. Джейн долови нечии стъпки. Беше Карол. Тате, какво правиш там? Джейн вдигна пръст пред устните си, за да го помоли да мълчи. Той се захили с беззъбата си уста. Протезата му я нямаше. Татко, още не съм готова за разходката. Прибирай се. Не си доял закуската си. Припечените филийки съвсем ще изстинат. Бащата на Карол се изправи. При мисълта за студените филийки, лицето на стареца се изкриви от недоволна гримаса. Обърна се и пое към къщата. Карол, прозвуча разтревоженият глас на Паула, да сте виждали Джейн. Джейн ли? Не. Защо? Пак ли я няма? Блъсна, ме във ваната и избяга. За малко да си счупя китката. Мили Боже! Значи този път наистина е драснала? Ако я видите или дойде у вас, нали веднага ще се обадите? На всяка цена. Благодаря. Татко, прибирай се обратно. Джейн чу как вратата се затвори. След малко, от другата страна на улицата долетя същият звук. И двете ли си бяха отишли? Бавно се надигна, надникна през прозореца. Нямаше никой. Дворът пред къщата на Карол бе пуст. Техният също. Разбира се, бе напълно възможно някой да гледа от прозорците. Трябва да внимавам. Много предпазливо отвори вратата на автомобила и изпълзя навън без да вдига глава. Е, а сега? Къде, по дяволите, може да отиде? Без пари. В бързината не бе успяла да вземе чантата си. Започва вторият тур, отбеляза на ум. Пак на лудничаво скитане по улиците, без чанта и лична карта. Сега поне знам коя съм, каза си. Макар да не помня коя съм. Аз съм Джейн Уитакър. Виж Джейн. Виж Джейн бяга. Приклекна и пое по улицата, приведена като маймуна. Пръстите на ръцете й докосваха паважа.
На ъгъла на Уолнат Стрит зави на север, без дори да си поеме дъх. Инстинктивно усещаше, че ако спре за секунда, може да падне от безсилие, да се строполи в нечия двор и да заспи, свита на кълбо. Не можеше да си го позволи. До слуха й достигна шум от преминаващи коли. Штукна и да стопира някоя. Дали щяха да спрат? Едва ли. Разбра го по напрегнатия поглед, с който я проследи някаква непозната зад стъклото на своята лимузина. Сигурно съм ужасяваща гледка, помисли си Джейн, маймунска походка, официално вечерно облекло, цялата потна от притеснение, склепачи, които едва се държат отворени. Трябва ми такси. Почувства как пръстите на краката й се свиват от проклетите камъчета в обувките й. За разлика от последното ми велико бягство, каза си тя, този път нямам пукната пара. Бръкна в джобовете на панталона. Бяха празни. Изведнъж спря. Щом се налага да върви пеша, трябва да е удобно. Събудясната обувка. На земята се изтърколиха две бели хапчета. Лекарството й. Онези същите таблетки, с които я тъпчеха Майкъл и Паула. Хапчетата, които бе скрила. Наведе се и ги взе. Подпря се за миг, колкото да събере сили, за да се изправи. После пусна находката в джоба си и продължи. Паула можеше да тръгне да я търси с колата. Бързо притича и се скри зад близките дървета. След няколко пресечки видя улица, която приличаше на главна. Ако се добере до нея. Какво като се добере? В полицията ли ще отиде? А какво ще им каже? Бягам, защото мъжът ми възнамерява да ме прати в лудница. Вашият мъж. Този прочут ангел на добродетелността. Този същински СВ. Архангел Михаил. Хич не е такъв светец, какъвто изглежда. Щом прилича на светец и делата му са святи. Но той ме излъга. И не само мен. Светците никога не лъжат. Дрогираме с лекарства. Светците не се занимават с дрога. Опитах да не ги взимам. Трябвало е да кажеш «не». «Не». Изкрещя Джейн. Бе стигнала вездесъщата Бийкън Стрит. Някакъв пешеходец я погледна изплашено и за да я избегне, прекоси улицата. «Не, не мога да отида в полицията. На нищо не приличам. Няма да ми повярват. Няма и на какво да повярват». Разполага ли с доказателства, че срещу нея кроят заговор? Дори не помни коя е. Номерът няма да мине пред полицаите. Думата на една болна от хистерична амнезия не може да натежи повече от тази на всеизвестния и доказан светец. Бъди реалистка. Изчезвай. Това вече опитах. Не се получава. Няколко минути се взира в табелата преди да осъзнае нейния смисъл. Аптека Бийкън, изписано с големи букви в златисто синьо. Краката я поведоха сами към входа. Направи път на един излизащ клиент и влезе. Кожата й почувства хладния полъх на климатика. Капчиците пот, стичащи се по врата и ръцете спряха на място. Чувстваше се лепнеща. Главата й бе празна. Дано успее да се добере до гишето, преди да е припаднала. С какво мога да ви услужа? Попита аптекарят. Очите му оплашено я гледаха над падналите върху носа очила. Лошо ли ви е? Сто. Едва промълви Джейн. В следващия миг тя се намираше на пода си с пружени напред крака, неподвижни, отпуснати до тялото ръце и гръб, подпрян на голямо рекламно пано за лекарства срещу настинка. Свит на колене до нея, аптекарят взе от своя помощник чаша с вода и потупа Джейн по ръката. «Изпийте това!» каза и той, поднасяйки чашата към устните й. Джейн бавно отпи. Усилията й бяха насочени само в едно, да задържи очите си отворени. Любезният аптекар, мъж на около 60 с бухнали мустаци и бакенбарди, според модата от 70-те години, дълго попива с кърпичка под та от челото й. Сигурно е от горещината, промълви Джейн, без да е сигурна, че думите й са стигнали до слуха му. Ако позволите, ще кажа, че май сте облечена в повече за ден като днешния. Синоптикът каза, че температурите ще са рекордни. Мислите ли, че можете да станете? Джейн поклати глава. Не смея. Зад щанда има кресло. Не е редно да седите на пода. Хайде, тъкмо ще ми правите компания, докато се съвземете, той я вдигна да стъпи на крака. Джейн усеща, че някой приближава и я подхваща отзад. Обръща се и вижда Паула. Тя любезно се усмихва, но не я изпуска от ръцете си. Не. Извинете, ударих ли ви? Стреснато попита непознато младо момиче. Не е Паула, даде си сметка Джейн и се отпусна в ръцете на аптекаря. Той я отведе до фотиойла зад щанда и огрижено попита. Болна ли сте?
Джейн почувства, че очите й се насълзяват. Облегна се на удобния стол, бръкна в джоба и извади двете бели таблетки. Има ли начин да разберете какво е това, лекарство? Искам да кажа без изпращане за анализ. Мъжът взе таблетките от протегнатата й ръка, разгледа ги внимателно и попита. Откъде ги взехте? Можете ли да ми кажете какви са? Мога да кажа само какво предполагам. А тиван? Не, в никакъв случай. А тиванът е на продълговати филм таблетки. Кой ви каза, че това е Ативан? Джейн усети как сърцето й ускорява своя ритъм. Значи не са Ативан. Не. Приличат на Халдол. Какво представлява той? Нещо, което не бива да се бърка с Ативан. По-хубаво човек да си няма работа с него, очите му се свиха. Нима сте ги пили. Искам да кажа, без предписание от лекаря. Джейн виновно кимна. Не можех да спя. Една приятелка ми каза, че помагали. Първо се отървете от хапчетата, а после и от приятелката. Такива приятели са опасни, възмутено измърмори аптекарят. Нищо чудно, че едва не припаднахте. Колко сте нагълтали от тях? Само две. Господи! Сигурен ли сте, че е Халдол? Почти нямам колебания. За всеки случай ще проверя, той изчезна за няколко минути и се върна с тежък син справочник. Тук пише всичко. Виждате ли? Има илюстрации. Очите на Джейн се плъзнаха по лъскавите страници с списъци и снимки на лекарства. Аптекарят бързо намери буквата Х, а после и самият Халдол. Сложи малката таблетка на листа върху снимката. Виждате ли? Еднакви са и по размер и по цвят. И двете имат скосена ръб, голи са, матово бели, с прорез по средата. Определено е Халдол. И не стават срещу безсъние. Страдате от безсъние ли? Имам хиляди лекарства, които се дават без рецепта. Халдол се предписва само при обща психоза. Психоза ли? Да, и то като последна мярка. Дава се на пациенти с тежка депресия. Ако го взима човек без такова заболяване, почти сигурно е, че ще го придобие. Значи, човек, който няма депресия, ще получи депресия? Да. Взимайте Халдол по-дълго, без нужда и ще се превърнете в истински зомби. Освен това можете да получите всички симптоми на Паркинсон. А именно. Трудно преглъщане, спазми, влачене на краката. А виене на свят. Той кимна. Цялата възможна гама от психоувреждания. Честно ви казвам, това не са хапчета, които можете да раздавате на приятелите си вместо бонбони. Говорете с тази ваша приятелка, предупредете тази пълна идиотка, че си играе с живота на хората. Някой би могъл да пострада сериозно. Възрастният мъж възмутено клатеше глава в пълно недоумение. Имате късмет, че сте глътнала само две. Можехте вече да сте сериозно болна, замълча за миг и внимателно я огледа. Сигурна ли сте, че не сте взела повече? Джейн се усмихна, чувствайки необяснимо облегчение. Значи не полудява? Таблетките, които й дава Майкъл, нямат нищо общо с предписаното от доктор Мелов. Нещо повече, те не само не са лек транквилант, но се дават само като последна мярка. При по-продължително взимане човек се превръща в истински зомби. Нищо чудно, че се чувства така потисната. Нищо чудно, че сутрин едва става от леглото. Нищо чудно, че едва ходи. Всъщност тя страда от Паркинсонова болест, причинена от лекарството. С цялата възможна гама от психоувреждания. Бихте ли ми върнали хапчетата? Тихо помоли тя. Трябва да отида до Бостънската градска болница. Ще ми услужите ли с пари за такси? Може би е по-добре да извикам линейка. Няма нужда. Трябва да говоря с един човек. Помогнете ми, моля ви. 20-та глава. Искам да говоря с доктор Мелов. Джейн огледа тъмнокосата млада жена, която охраняваше пред неговия кабинет и се преструваше, че работи на компютъра. Жената вдигна светло-сините си очи. Те изразяваха отекчение, колебание и несигурност. Чуди се какво да ме прави, помисли си Джейн, поглади белите си панталони и нагласи дългите ръкави на розовата си блуза. Ръцете й бяха влажни. Младата жена, на име Вики Луис, поне според малката табелка закачена върху престилката, премери с очи неподходящите одежди на новодошлата и отвърна. Боя се, че е невъзможно. Знам, че нямам определен час, но съм готова да почакам. В чакалнята няма други пациенти. Не е там работата. Сигурна съм, че ще ме приеме, като разбере коя съм.
Моля да му съобщите за Джейн Уитакър. Съжалявам, но доктор Мелов не е тук. Моля. Джейн погледна часовника си. За обяд още беше рано. Може би е отишъл до кафето, предположи тя. Дали няма да го открие там? Доктор Мелов е в отпуск. Ще отсъства няколко седмици. В отпуск. Той е страстен спортист. Кара кану в буйни планински потоци. И аз не знам точно как се нарича това. Всеки си е луд по-своему, вдигна рамене Вики Луис. Ще си запишете ли час за след отпуската? Не, проблемът не търпи отлагане. Тогава идете при доктор Търнър или някой от отделението. Съжалявам. Трябва ми доктор Мелов. Вики Луис отново се загледа в екрана на компютъра. Не виждам с какво мога да ви помогна. Ако все пак искате час, за когато се върне. Не мога да чакам до тогава. Джейн чу как гласът ти премина в остър, писклив фалцет. Видя мигновената тревога, припламнала в призрачните очи на сестрата. Реши, че трябва да седне и да помисли, преди да извършила някоя непоправима глупост. Имате ли нещо против да почакам малко? Вики Луис отново вдигна рамене. Джейн се отпусна на един неудобен оранжев стол до стената отсреща, пое няколко пъти дълбоко дъх. Жената зад компютъра я гледаше подозрително. Не знае какво да направи нито с мен, нито за мен. Чуди се дали да ме нагруби, но се страхува, че наистина съм близка с лекаря. Не може да разбере медицинска помощ ли търся или съм някоя луда, бивша пациентка и маниакална почитателка. Дали не стискам оръжие под бебешко-розовата си блуза? На какво се дължат потната ми кожа и треперещите ръце, на жегата или на невроза? Вие пациентка ли сте на доктор Мелов? Попита младата жена. Много и се щеше да разкара най-сетне Джейн от чакалнята. Преглеждаме преди около месец. Наистина ли беше преди месец? Нямаше никаква представа за времето. Какъв ден сме днес? Четвъртък, 26 юли 1990 година, натърти Вики Луис. Благодаря. Мога да извикам някой лекар от отделението. Може би доктор Клингър? Не. Сестрата се стресна от внезапното избухване. Ръката инстинктивно посегна към телефона. Не искам да говоря с доктор Клингър с неговите празни очи, кисела физиономия и абсолютна неспособност за съчувствие. Как щеше да погледне на нейния разказ? Искам само да поседя няколко минути, докато реша какво да правя. Моля ви. Добре, а сега? Джейн едва потискаше сълзите си. Беше измислила всичко, до последната подробност. В таксито отрепетира цялата си реч пред доктор Мелов. Бе решила да го въведе в своя кошмар внимателно, както опитният гид насочва своите екскурзианти към най-значимото и любопитното. Знам, че трудно ще ми повярвате, доктор Мелов. Възможно е да се намери логично обяснение за всичко, аз обаче не успях. Може би вие ще успеете? Какъв е проблемът, Джейн? Нали си спомняте, вие ми казахте, че паметта ми вероятно ще се върне след няколко седмици? Това не беше обещание, Джейн. Мозъкът има свой собствен живот. Знам. Точно за това съм тук. Дойдох, защото вкъщи ми се случиха странни неща. Какви неща? Чувствах се ужасно зле, доктор Мелов, потисната, сънлива. А в някои дни изобщо не можех да стана от леглото. Нали по телефона говорихме за това, Джейн? Казах ти, че депресията не е нещо нехарактерно за твоето заболяване. Знам, но има още нещо. Мъжът ми подменя лекарството, предписано от вас. Защо мислиш така? Вие ми казахте, че сте ми предписала диван. Занесох няколко от таблетките, които Майкъл ми дава, в аптеката. Отговориха, че това не е Ативан, а Халдол. Халдол? Не може да бъде. Носиш ли ги с теб? Да, ето. Това определено не са хапчетата, които предписах. Сигурна ли си, че си вземала точно тези? Да. И от тях се чувствам ужасно, замаяна, сънлива, с разбъркан стомах. Нищо чудно. Лекарството е много силно. Но защо съпругът ти ще ти дава от него? Толкова прочут и способен лекар. Няма логика. Не съм ви разказала всичко, доктор Мелов. А именно, когато се озовах без памет на улицата, открих нещо, за което не съм споменавала на никой. Дори на полицията. Страхувах се да им го кажа. В джобовете на шлифера ми имаше почти 10 000 в 100 доларови банкноти. Какво? Роклята ми цялата бе изцапана с кръв. С кръв?
Щях да ви кажа, но точно тогава онази докторка ме позна и всичко стана толкова бързо. Не можах да споделя с никого. Дори с Майкъл? Да. Чия беше кръвта? Отначало нямах представа. Но сега знам, че съпругът ми ме излъга за белега на челото си. Разбирам. Какво разбирате? Мисля, че кръвта проклята е на Майкъл. Да. Той знае нещо, което крие от мен. Нещо, което се е случило помежду ни. Може би съм го ударила. И мислиш, че ти дава халдол, за да не си спомниш какво те е предизвикало. Говори, че ще ме настани в лудница. Така няма да му преча. Ще ми затвори устата завинаги. А парите? 10 000, натъпкани в джобовете ти? Те откъде са се взели? Не знам. Нямам представа. Отправяш много сериозни обвинения към човек, чиято репутация е безупречна. Знам. Затова дойдох при вас. Ако бях отишла първо в полицията, нямаше да ми повярват. Неговите думи тежат повече от моите. Ако ми помогнете, имам известен шанс. Моля ви, подкрепете ме, доктор Мелов. Елате с мен в полицията. Добре, Джейн. Значи ми вярвате? Не ме възприемате като луда? Не знам какво да мисля. Сигурен съм в едно, това не са хапчетата, които предписах. Благодаря ви, доктор Мелов. Много ви благодаря. Какво е толкова смешно? Гласът на Вики Луис прекъсна мечтанията й. На какво се смеехте? Джейн поклати глава. Разбираше, че прекалява с гостоприемството. Не знаеше каква да бъде следващата й стъпка. Можеше да отиде в полицията без доктор Мелов, но щеше ли да постигне нещо? Дори да им довери подозренията си, да им разправи за хапчетата, да ги заведе при багажните клетки на автогара Грейхаунд, пак щяха да гледат на нея с недоверие и скептицизъм. В края на краищата тя веднъж ги бе излъгала, бе премълчала за кръвта и парите. На кого щяха да повярват сега? На някаква безпаметна психопатка или на известния детски хирург, нейн съпруг, човекът, който винаги и за всичко намира убедителни отговори. И пак ще се окаже там, откъдето започна. Но в още по-тежка ситуация. Защото Майкъл вече ще има всички аргументи, за да я елиминира завинаги. Не, не можеше да отиде в полицията, поне за сега. Ще трябва да изчака, да изчезне отново, докато се завърне от отпуската си добрият доктор. Но с какви пари? Ключът от багажната клетка остана в другата обувка, която се намираше в дъното на един гардероб, в една къща, където не можеше да рискува да се върне. Дали да не се опита да обясни на чиновниците от автогарата, че е загубила ключа? Може би щяха да я отворят? Не. Няма да го направят. Особено както е без пари и лична карта. Трябва да измисли нещо друго. Нямаше какво да се измисли. Нито можеше да отиде някъде, нито да се скрие. Вариантите бяха само два. Прибира се обратно вкъщи и разговаря с Майкъл или се предава в полицията, за да се разправят те с него. Значи това е, чу се да произнася на глас. Какво имате предвид? С половин уста попита сестрата. Освен, ако по някакъв начин не си наложи да възвърне паметта си, да се въоръжи с достатъчно факти, които да подтикнат подсъзнанието й, за да извади на повърхността случилото се между нея и Майкъл. Тогава наистина би могла да отиде в полицията. Тогава шансът ще е на нейна страна. Има ли библиотека в болницата? Попита Джейн. Моля. Вики Луис не очакваше такъв въпрос. Попитах дали тук има библиотека. На третия етаж, отвърна сестрата. Но е само за персонала. Благодаря, Джейн стана и бавно напусна чакалнята, придържайки се от време на време в стената. Жената зад компютъра я изпрати с поглед. Джейн се добра до асансьорите и зачака, заедно с непозната възрастна негърка. Сигурно ви е много топло, заговоря тя на влизане в асансьора. Другите пътуващи се отдръпнаха, колкото се може по-далеч от розовата вълнена блуза на Джейн. Не предполагах, че ще е толкова горещо, отвърна тя и погледна бутоните върху командното табло. До обонянието й достигна неприятна миризма на пот. Идваше от нея. Асансьорът спираше на всеки от етажите, едни слизаха, други се качваха. Агонията нямаше край. Когато най-сетне спря на третия етаж, Джейн бе в най-далечния ъгъл на асансьора. Извинете, рече тя, проби си път и слезе миг преди вратите да хлопнат. Изпрати я въздишка на облегчение. Опита се да разчете различните табели, стрелки и напътствия по стените. Буквите танцуваха пред очите й. Принуди се да се откаже.
Извинете, обърна се към някакъв минаващ наблизо лекар. Бихте ли ме насочил към медицинската библиотека? Той е опъти, но не забрави да изпомене, че в нея се допуска само персоналът на болницата. Джейн му благодари, изчака да се отдалечи и продължи. Щом библиотеката е само за вътрешни, трябваше да се представи за такава. Здравейте, Джейн вежливо поздрави библиотекарката. Аз съм Вики Луис, секретарката на доктор Мелов. Докторът ме помоли да направя някои справки, докато отсъства. Моля, заповядайте. Джейн дълбоко въздъхна. Ако тази жена на средна възраст подозира нещо, то доста успешно го крие. Деда можеше всичко да й се отдава толкова лесно. Бихте ли ми помогнала? Нали за това съм тук, усмихна се тя. Търся някакъв популярен учебник по психиатрия. Имаме колкото искате, жената се надигна от бюрото си, беше ниска и доста пълна. Поведе Джейн между стелажите с книги към далечния край на библиотеката. Всичко това са книги и учебници по психиатрия. Както сигурно знаете, добави тя, сякаш чак сега бе стигнало до ума й, че секретарката на един невролог би трябвало да има представа за тези неща. В този учебник можете да намерите каквото ви интересува. Благодаря, Джейн взе тежкия том и потърси място за сядане. Ето там, посочи няколкото дълги маси с столове библиотекарката. Повя на лицето си с ръка, после спря и попита. Как ви беше името? Вики Луис, едва промълви Джейн. Секретарката на доктор Мелов. Той е в отпуска, ако съм ви разбрала правилно. Кара кану в буйни планински потоци, добави Джейн. Стараеше се да преодолее световъртежа. Пада си по приключенията, така ли? Всеки си е луд по-своему, чу се да казва тя, дори повдигна рамене. Дали пък наистина не беше Вики Луис? Пусна тежката книга и тя тупна на масата. Седящият наблизо лекар вдигна глава, усмихна и се и отново потъна в четене. Библиотекарката я погледна, отвори чекмеджето на своето бюро и извади нещо, наподобяващо списък. Проверяваше ли я? Джейн зарови глава в дебелия том. Залавяй се за работа, изкомандва сама себе си. Намери амнезия в раздела са. Поне азбуката още не беше забравила. Едва не се изкиска. Хвърли поглед към библиотекарката, жената говореше по телефона. Не я беше чула. Съсредоточи се, рече си Джейн. Да можеше поне думите да не скачат из редовете. Амнезията се описваше като частична или цялостна неспособност да си спомниш минали събития, резултат или на мозъчно заболяване или на емоционални проблеми. Във втория случай, тя имаше качеството да изпълнява специфични емоционални потребности. Обикновено затихваше с изчезването на тези потребности. Точно както доктор Мелов и бе обяснил, хистеричната амнезия се дефинираше като загуба на паметта за конкретен период от време, в резултат на ситуации от миналото, свързани с голям страх, срам или гняв. Тя можеше да предизвика тежка депресия. Значеше ли това, че в нейния случай, депресията е предизвикана от самото и състояние, както твърди Майкъл? Значи ли, че няма нищо общо с хапчетата? Прелисти на състояние на импулсивно хистерично бягство, пориомания. Съгласи се с определението, дисоциативна реакция, настъпваща в резултат на тежка емоционална травма. Дайте нещо ново, поткани ги мислено Джейн. Очите й бързо се плъзгаха по страниците. Чувстваше се все по-обезкуражена и напрегната. Изглежда тук нямаше да намери онова, което търси. Точно тогава погледът ти попадна на следното, момент на загуба на контрол над импулсите, която може да доведе до убийство на любим човек. Възможно е пълна загуба на паметта спрямо всички данни, само идентифициращи личността. Възможно ли е да се е опитала да убие Майкъл? Веднага си припомни своето объркване в хотел Енъкс, когато се мъчеше да сглоби историята на онова, което би могло да се е случило. В паметта изникна ужасът, пронизал я в мига, когато допусна, че е в състояние да е убила някого. Всичко, което бе научила за себе си през изминалия месец, потвърждаваше факта, че по характер е ужасно невъздържана и избухлива. Никак не е изключено да е направила опит да убие своята любяща половинка. Но защо? Защото е открил връзката и с Даниел Бишъп. Дали не искаше да я превърне в морско свинче, заради нейната изневяра? Текстът продължаваше с обяснението, че при този тип загуба на паметта лесно се въздейства чрез хипноза или силна сугестия. Особено когато се прилагат в спокойна обстановка, далеч от реалната травмираща ситуация.
Може би връщането и вкъщи, сред декора на вероятното престъпление, пречеше да възвърне паметта си. Първата среща с психиатъра бе отложена по несъмнено елегантен и убедителен начин, тя я проспа. Майкъл записа нов час чак след месец и половина. От приказките му, че ще я води на хипнотерапевт, нищо не излезе. Джейн поклати глава и се наведе над отворената книга. Хладните страници докоснаха бузата й. Нямаше да се изненада, ако никога не стигне до истината. Може би трябва да поиска да я хипнотизират в полицията? Изправи глава точно на време. Към нея се приближаваше познатата намръщена физиономия на доктор Клингър. Здравейте, госпожо Уитакър. Той дръпна един стол и се настани срещу нея. Здравейте, доктор Клингър, промълви Джейн. Сърцето й силно заби. Помните ме. Поласкан съм. Дори болните от хистерична амнезия трябва да помнят все някого, отвърна тя. Това, че той не се усмихна, не я изненада. Само и вие не ми казвайте, че библиотеката е за болничния персонал. Вече го знам. Просто реших да не се съобразявам. Вероятно сте имала сериозно основание. Исках да прочета някои неща. За вашата болест ли? Доктор Клингър погледна корицата на книгата й. Не. За картотеката в Конгресната библиотека. Един миг доктор Клингър сякаш преценяваше отговора й. А, ясно. Сарказъм. Болните от амнезия са доста саркастични. Така пише на страница 33. Какво друго научихте? Джейн вдигна рамене, имитирайки Вики Луис. Кой ви каза, че съм тук? Госпожа Пейп, кимна към библиотекарката той, се обадила в кабинета на доктор Мелов. Госпожа Луиз веднага съобразила, кой се е представил за нея и ми позвани. И какво точно ви каза? Че сте търсила доктор Мелов, че сте била много възбудена, разсеяна. Навлечена. Каза, че личало, че сте спала с дрехите си. Госпожа Луиз е извънредно наблюдателен човек. Надмина всичките ми очаквания. Кажете, доктор Клингър, не искате ли да научите нещо повече? За кое? Например, защо съм спала с дрехите си? А вие искате ли да споделите? Джейн пое дълбоко дъх. Да става каквото ще, помисли си тя. Снощи имахме гости и съпругът ми бутна нещо в моето питие, което направо ме ликвидира. Наложи се да ме сложи да си легна. Предполагам, не му се е занимавало да ме съблича. А и на мен не ми бе до преобличане тази сутрин. Бутнах прислужницата в банята и я барикадирах. Защо вратите се отварят винаги навътре, а доктор Клингър? Това създава невероятни проблеми, когато някой иска да избяга. Джейн погледна лицето на доктора. Никаква реакция? Защо се опитвахте да избягате? Сутринта смятах, че това е изходът, изсмя се тя. Явно бягството е единственият ми начин да отреагирам при стресови ситуации. Тропна с пръсти по корицата на дебелия том и продължи. В последна сметка бягството е много характерно при острия непсихотичен синдром, нали така? Вие сте умна жена, госпожо Уитакър. Не сте от хората, които бягат от проблемите си. Тази констатация и мекотата, с която бе произнесена, накараха Джейн да погледне на доктор Клингър с други очи. Възможно ли е да е по-чувствителен, отколкото и се е сторило на пръв поглед? Можеше ли да му се довери? Да се възползва от помощта му? Ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че мъжът ми се опитва да ми навреди? Че ме унищожава чрез медикаменти? Че ме превръща в затворник в собствената ми къща? Изразът на лицето му казваше всичко. Така си мислите. Джейн вдигна очи към тавана и отново ги сведе към лекаря. В такъв случай, ще ми услужите ли с няколко стотин долара? Моля. Колкото да се скрия, докато доктор Мелов се върне от отпуска. Шегувате се, нали? Въпросът ви означава ли, че няма да ми услужите? Джейн бутна стола и се опита да стане. Успя едва при втория опит. Почакайте малко. Доктор Клингър също стана. Защо? Виждам, че няма да стигнем до никъде. Мястото ми и без друго не е тук. Нали не съм от персонала? Може би наистина мога да ви помогна. Доктор Клингър заекваше от вълнение. Ръцете му непохватно ровеха из джобовете. Ще ми услужите ли? Нямам много. Той извади портфейла си и бавно измъкна шепа банкноти. Да видим колко са. Защо ми помагате, щом смятате, че съм луда? Никога не съм казвал такова нещо. Не е необходимо да го казвате. Нека предположим,
че просто не искам да скитате по улиците. Доктор Мелов не би ми го простил. Да видим. 20, 30, 47 долара и 22 цента. Не е много. Чудесно. Наистина ви благодаря. Тя протегна ръка да вземе банкнотите, но те паднаха на земята. Колко съм несръчен. Каза лекарят, наведе се и започна да ги събира. Не може ли да го прави по-бавно, чудеше се Джейн. В този миг осъзна, че Майкъл вече е уведомен. Доктор Клингър само я задържаше. Няма значение, каза тя и се опита да го заобиколи. Внезапно докторът я лови за ръката. Устните му произнасяха някакви непонятни, пълни с гняв думи. После я пусна. Върху лицето му изгря широка усмивка. Макар все още да не бе видяла идващия Майкъл, Джейн разбра, че с нея е свършено.